1492-1670,2 Исус разбираше човешкия разум. Той знаеше какво вълнува сърцата на хората и ако неговите учения се бяха запазили в този вид, в който той ги излагаше, и ако единственият коментар би бил това вдъхновено тълкуване, което е неговият земен живот, то всички народи и всички религии по света много скоро щяха да приемат Евангелието на Царството. Действайки от най-добронамерени подбуди, ранните последователи на Исус формулираха неговите учения по такъв начин, че да ги направят поприемливи за някои народи, раси и религии, но това доведе само до това, че ученията на Исус станаха по-малко приемливи за всички останали народи, раси и религии. 1492-1670,3 В своя стремеж да осигури ученията на Исус с благоприятен прием от страна на някои групи от своите съвременници, апостол Павел написа много послания с инструктивен и назидателен характер. Така постъпиха и други учители на Евангелието на Исус, но никой от тях не предполагаше, че някои от тези писания могат да бъдат впоследствие обединени от тези, които ще ги представят като въплъщение на учението на Исус. Затова, макар че така нареченото християнство действително съдържа повече от Евангелието на учителя, отколкото която и да е друга религия, в същото време в него има много неща, нямащи отношение към учението на Исус. Покрай включването в ранното християнство на цял ред доктрини, заимствани от персийските мистерии, както и в значителна част от гръцката философия, бяха допуснати две принципни грешки. 1492-1670,41 Опитът да бъде съединено евангелското учение непосредствено с еврейската теология, пример за което е християнската доктрина за изкуплението, учението за това, че Исус е принесен в жертва син, удовлетворяващ суровото правосъдие на Отеца и умиротворяващ божествения гняв. Тези учения бяха породени от похвалния стремеж да се направи Евангелието на Царството поприемливо за невярващите юдеи. Макар че тези опити се оказаха неудачни в това, което се отнасяше до обръщането на евреите, те успяха да смутят и отвратят много искрени души във всички следващи поколения. 1492-1670,52 Вторият огромен пропуск сред ранните последователи на учителя, упорито повтарян от всички последващи поколения, беше организирането на християнските учения изцяло около личността на Исус. Такова прекомерно изтъкване на фигурата на Исус в християнската теология доведе до изтласкване на неговата доктрина на заден план и всичко това направи приемането на учението на Исус още по-трудно за евреите, мюсюлманите, индусите и представителите на други източни религии. Не бихме искали да намаляваме ролята на личността на Исус в религията, която носи неговото име, но не можем да допуснем такъв довод да затъмнява неговия вдъхновен живот или да изтласка неговото спасително послание – бащинството на Бога и братството между хората. 1492-1670,6 Обръщайки се към другите религии, учителите на религията на Исус трябва да признават общите истини, много от които пряко или косвено водят своето начало от проповедите на Исус. И в същото време да се въздържат от прекомерно изтъкване на различията. 1492-1671,1 Макар че в този конкретен период от време славата на Исус се опираше основно върху неговата репутация на целител, това не означава, че положението оставаше неизменно. Постепенно все повече хора започнаха да се обръщат към него за духовна помощ. Но именно физическото изцеление правеше най-непосредствено и силно впечатление на обикновените хора. Все повече жертви на морално поробване и психическо угнетение се стремяха към Исус и той неизменно ги учеше на пътя на избавлението. Бащите питаха как да постъпват със синовете си, а майките идваха за съвет във връзка с възпитанието на дъщерите си. Пребиваващите в тъмнина идваха при него и той им разкриваше светлината на живота. Той винаги беше готов да откликне на човешката мъка и винаги помагаше на тези, които търсеха неговата помощ. 1492-1671,2 Когато самият Създател присъстваше на земята въплътен в образа на смърт на плът, просто не можеха да не станат. Някои необикновени неща. Но вие никога не следва да разглеждате. Исус през призмата на тези така наричани чудодейни явления. Учите се да гледате на чудото чрез Исус, но не се заблуждавайте, гледайки на Исус през чудото. И това наставление е оправдано независимо от това, че Исус Назарянин е единственият основател на религия, извършвал свръхматериални действия на земята. 1492-1671,3 Най-поразителният и най-революционен аспект от мисията на Михаил на земята беше неговото отношение към жените. Това време и в това поколение, когато на мъжа не се полагаше да приветства на обществено място даже своята жена, Исус се осмели да вземе със себе си жени като учители на Евангелието по време на своето трето пътешествие по Галилея.
И той притежаваше висше мъжество, за да постъпи така въпреки учението на равините, утвърждаващо, че е по-добре е да изгориш думите на закона, отколкото да ги предадеш на жени. 1.49.2.9.1671.4 За едно поколение Исус извади жените от непочтително забвение и многовековен тежък робски труд. И най-позорната черта на религията, позволила на себе си да вземе името на Исус, е това, че на нея не стигаше нравствено мъжество да последва този благороден пример в своето последващо отношение към жените. 1.49.2.1.0.1671.5 Когато хората общуваха с Исус, те се убеждаваха в неговата пълна свобода от присъщите за това време суеверия. Исус беше лишен от религиозни предразсъдъци, той никога не биваше нетолерантен. На неговото сърце беше чужда социалната връжда. Съгласявайки се с полезното, което беше в религиите на неговите предци, той, без да се колебае, отхвърляше суеверните и ограничаващи традиции, измислени от хората. Той имаше мъжеството да учи, че природните катастрофи, временните происшествия и другите катаклизми не са дело на божествения съд или на тайнственото действие на провидението. Отхвърляше робската привързаност към различните ритуали и разкриваше погрешността на материалистическия култ. Той открито провъзгласяваше духовната свобода на човека и не се боеше да учи, че смъртните в плът действително и наистина са синове на живия Бог. 1.49.2.1.1.1671.6 Иисус надмина всички учения на своите предшественици, смело заменяйки чистите ръце с чисто сърце като признак за истинската религия. На мястото на традицията той постави реалността и помете всички чтеславни и лицемерни претенции. И при все това този безстрашен Божий човек не даваше воля на разрушителната критика и не проявяваше пълно презрение към религиозните, социални, икономически и политически обичаи на своето време. Той не беше воинстващ революционер, той беше прогресивен еволюционист. Залавяше се с разрушаване на онова, което е било, само тогава, когато едновременно предлагаше на своите събратя по-доброто, което следва да бъде. 1.49.2.1.2.1672.1 Иисус приемаше подчинение от своите привърженици, без да го изисква. Само трима от тези, които получиха неговата лична покана, се отказаха от предложението да станат ученици. Той притежаваше необикновена притегателна сила спрямо хората, но беше лишен от диктаторски склонности. Внушаваше доверие и нито един човек нито веднъж не се възмути от полученото от Исус указание. Притежаваше абсолютна власт над своите ученици, но никой и никога не възразяваше против това. Той разрешаваше на своите последователи да го наричат наставник. 1.49.2.1.3.1672.2 Учителят възхищаваше всички, които се срещаха с него, освен онези, които се придържаха към дълбоко вкоренилите се предразсъдъци, или тези, които смятаха неговите учения за политически опасни. Хората ги потрисаше самобитността и убедителността на неговите учения. Те се изумяваха от неговото търпение в отношението му към изостаналите и досадни посетители. Той внушаваше надежда и увереност в сърцата на всички, които неговото служене засягаше. От него се боеха само тези, които го смятаха за защитник на истината, призван да победи злото и заблужденията, които те решиха на всяка цена да запазят в своите души. 1.49.2.1.4.1672.3 Влиянието, което Исус оказваше както на другарите си, така и на служателите си, се отличаваше с сила и особено убеждение. Тълпи от хора го съпровождаха със седмици, само за да чуят неговото милосърдно слово и да видят неговия скромен живот. Преданите мъже и жени обичаха Исус с почти свръхчовешко чувство. И колкото по-добре го опознаваха, толкова повече го обикваха. Всичко това остава истина и днес, колкото по-добре човек познава този богочовек, толкова повярно той ще го обича и ще го следва, както днес, така и във всички бъдещи векове. 3. Враждебността на религиозните водачи. 1.49.3.1.1672.4 Независимо от благосклонния прием, който Исус и. Неговите учения срещаха сред простите хора, отношението на религиозните водачи на Йерусалим ставаше все понапрегнато и враждебно. Към това време фарисеите вече създадоха систематична догматична теология. Исус беше учител, който учеше при всеки удобен случай, без да се придържа към някаква система. Той учеше, опирайки се не толкова на закона, колкото на живота, с помощта на притчи. И когато използваше притчи за илюстрация на своите мисли. Неговата цел беше да използва за това само един аспект на своя разказ. Може да се стигне до много лъжливи представи за ученията на Исус, ако човек се опита да превърне неговите притчи в алегории.
1:49:3:2:1672,5 религиозните водачи на Йерусалим бяха извън себе си след неотдавнашното обращение на младия Авраам и дезертирството на тримата шпиони, кръстени от Петър и участващи сега заедно с евангелистите във второто проповедническо пътешествие по Галилея. Страхът и предразсъдъците все повече ослепяваха еврейските вождове, а техните сърца закоравяваха поради упоритото отричане на притегателните истини на Евангелието за царството. Когато човек отхвърля призива на пребиваващия в него дух, малко може да бъде направено за изменение на неговите възгледи. 1:49:3:3:1672,6 Когато Исус за пръв път се срещна с евангелистите в лагера във Витсаида, той завърши своето обращение със следните думи. Трябва да помните, че в тялото и разума, в това, което се отнася до емоциите, хората реагират различно. Единственият общ за хората фактор е пребиваващият в тях дух. Макар че божествените духове могат в някаква степен да се отличават един от друг по своята природа и дълбочина на опита, те реагират еднородно на всички духовни обращения. Едва чрез посредничеството на този дух и обращението към него човечеството ще може някога да постигне единство и братство. Но много от еврейските водачи оставаха глухи към духовния призив на Евангелието. От това време те неуморно планираха и готвеха гибелта на учителя. Те бяха уверени, че Исус трябва да бъде хванат, осъден и екзекутиран като еретик, като осквернител на самите основи на еврейския свещен закон. 4. Успехите на проповедническото пътешествие. 1:49:4:1673,1 По време на това проповедническо пътешествие Исус почти не излизаше пред народа, но той проведе много вечерни беседи с вярващи в повечето градове и селища, които успя да посети с Яков и Йоан. На една от тези вечерни срещи млад евангелист зададе въпрос за гнева и в отговор учителят, между другото, каза. 1:49:4:2:1673,2 Гневът е материално явление, което, като цяло, е мярката за неспособността на духовната природа да постави под свой контрол обединената интелектуална и физическа природа. Гневът свидетелства за недостиг на търпима братска любов, както и за недостатъчно самоуважение и самообладание. Гневът подрива здравето, разваля разума и спъва духовния учител на човешката душа. Нима не сте чели в писанията, че гневът убива глупака и че човекът раздира себе си на части в своя гняв. Че търпеливият човек е човек с голям ум, а раздразнителният е неразумен. Всички вие знаете, че кроткият отговор смирява гнева и че оскърбителните думи възбуждат ярост. Благоразумието прави човека търпелив, докато човекът, неспособен да се владее, е подобен на беззащитен град без стени. Жесток е гневът и свирепа яростта. Сърдитите предизвикват кавга, а избухливите умножават своите грехове. Не бъди прибързан в духа, защото гневът живее в гърдите на глупците. Тази реч Исус каза още, нека вашите сърца се изпълнят с любов. Дотолкова, че на вашия духовен проводник да бъде лесно да ви освободи от склонността да давате израз на взривовете животински гняв, които са несъвместими с богосиновството. 1:49:4:3:1673,3 Тази вечер учителят говори за желателността от придобиване на хармоничен характер. Той се съгласи, че повечето хора трябва да посветят себе си на овладяването на някакъв занаят, но отхвърли всяка тенденция към прекомерна специализация, към това човек да стане тесногръд и ограничен в своя живот. Обърна внимание на факта, че всяка доведена до крайност добродетел може да стане порок. Исус винаги проповядваше умереност и учеше на последователност, на съразмерно приспособяване към проблемите на живота. Той подчертаваше, че прекомерното съчувствие и жалост могат да доведат до силна емоционална неустойчивост, че ентусиазмът може да прерасне в фанатизъм. Той обсъди това, което стана с един от техните бивши съратници, чието въображение го доведе до фантастични и непрактични занятия. В същото време ги предупреди за опасността от скука, към която води свръхконсервативната посредственост. 1:49:4:4:1673,4 След това Исус разгледа опасностите, свързани с храбростта и вярата, които в резултат водят неразумните души към безразсъдство и високомерие. Той също така показа как благоразумието и предпазливостта, отишли твърде далеч, довеждат до страхливост и поражение. Призоваваше своите слушатели да се стремят към самобитност, избягвайки всяка тенденция към ексцентричност. Той призоваваше към съчувствие без сантименталност, към жалост без лицемерие. Учеше на почитание, свободно от страх и суеверие. 1:49:4:5:1674,1 Съратниците на Исус ги поразяваше не толкова това, че той говори за хармоничен характер, колкото това, че неговият собствен живот служеше като красноречив пример за учението му.
И макар че този живот беше съпроводен с напрежения и бури, той нито веднъж не трепна. Неговите врагове постоянно му поставяха капани, но нито веднъж не го хванаха. Мъдреците и учените се опитваха да го объркат, но той не се спъна. Те се стараеха да го забъркат в спор, но неговите отговори бяха неизменно просветляващи, достойни и изчерпателни. Когато го прекъсваха с многобройни въпроси, винаги даваше убедителни отговори, като говореше по същество. Той никога не прибягваше към недостойни методи, сблъсквайки се с постоянния натиск на своите врагове, които го нападаха, без да се поколебаят да използват всякакви лъжливи, подли и нечестни методи. 1.49.4.6.1674.2, макар да е вярно, че на много мъже и жени. Действително се налага усърдно да се занимават с някакво определено дело, професия, с която те заработват своята прехрана. При все това крайно желателно е хората да разширяват своето запознанство със съществуващия на Земята живот в широк културен диапазон. Истински образованите хора не могат да не се интересуват от живота и заниманията на своите събратя. 5. Урокът за доброволството. 1.49.5.1.1674.3, когато Исус посещаваше групата евангелисти, работещи под ръководството на Симон Зилот, на вечерното събрание Симон го попита: «Учителю, защо едни хора са много по-щастливи и доволни от други? Има ли някаква връзка между доволството и религиозния опит?» Исус отговори на Симон, в частност, следното. 1.49.5.2.1674.4 Симон, някои хора са по природа по-щастливи от други. Много, твърде много зависи от желанието на човека да се подчинява на водителството на живеещия в него дух на Отеца. Нима не си чел в писанията думите на мъдреца: «Духът на човека е светилник на Господа, изпитващ всички дълбини на сърцето». А също така и това, че такива водени от духа смъртни казват: «Прекрасен късмет ми се падна, да, моето наследство е възхитително». Малкото, което го има в праведника, е по-добро от богатствата на много нечестиви, защото добрият човек ще се насити от недрата свои. Веселото сърце прави лицето весело и е вечен пир. По-добре да бъдеш беден и да почиташ Господа, отколкото да бъдеш богат, но да имаш нещастия. По-добре да ядеш блюдо от треви там, където има любов, отколкото охранен бик там, където има ненавист. По-добре немного да придобиеш с истина, отколкото много с измама. Веселото сърце е благотворно като лекарство. По-добре малко с доволство, отколкото изобилие с печал и раздразнение на духа. 1.49.5.3.1674.5 Причина за много преживявания на човека е крахът на неговите честолюбиви замисли и оскърбяването на неговата гордост. Разбира се, хората трябва сами да се стремят да направят своя живот на земята колкото може по-добър, но ако усилията на човека са били искрени, то той е длъжен, без да унива, да приеме своята участ и да се възползва от своята изобретателност, за да може да извлече колкото може повече от това, което му се е паднало. Твърде много неприятности на човека израстват върху почвата на страха, теещ се в неговата собствена душа. Нечестивият бяга, когато никой не го гони. Нечестивите са подобни на разгневен океан, който не може да се успокои, но чието води вдигат мръсотия. Няма мир за нечестивите, казва Бог. 1.49.5.4.1674.6 Затова търсете нелъжливия мир и мимолетната радост. А твърдостта, която създава вяра, и увереността, която дава богосиновството, защото те носят спокойствие, доволство и висша радост в духа. 1.49.5.5.1675.1 Иисус едва ли смяташе този свят за долината на сълзите. Обратно, той гледаше на него като на сфера за раждане на възхождащи към рая вечни и безсмъртни духове, долината за създаване на души. 6. Страхът Господен. 1.49.6.1.1675.2 Когато те бяха в Гамала, Филип попита Исус на вечерното събрание: «Учителю, защо писанията ни учат да се боим от Господа, докато ти би искал да гледаме на небесния баща без страх? Как да съгласуваме тези две учения?» И Исус отговори на Филип. 1.49.6.2.1675.3 Деца мои, мен ме удивлява това, че задавате подобни въпроси. В началото само страхът можеше да научи човека на благоговение, но аз дойдох да разкрия любовта на Отеца, за да ви привлека към поклонение на вечния чрез пробуждане на признателното насрещно чувство в Сина като отговор на абсолютната и съвършена любов на Отеца. Аз бих искал да ви избавя от ограниченията на робския страх, в обятията на който подлагате себе си на уморително служене на един ревнив и гневлив Бог Цар. Аз бих искал да ви разкажа, че Бог и човекът са свързани с отношенията на баща и син, за да може с радост да ви водят към това възвишено небесно поклонение, свободното поклонение на един любящ, справедлив и милосърден Бог баща.
1.496.3.1675.4 изразът «Страх Господен» имаше различни значения. Течение на последователните епохи – от страха, чрез мъчение и ужас, до трепета и благоговението. И сега бих искал да ви преведа по възходящия път от благоговението, чрез признанието, осъзнаването и благодарността към любовта. Когато човек признава само делата Божии, той е склонен към страх пред Висшия, но когато човек започва да разбира и чувства личността и характера на живия Бог, той започва все повече да обича такъв добродетелен и съвършен, всеобщ и вечен баща. Именно в това изменение на отношението на човека към Бога се заключава мисията на Сина човешки на земята. 1.496.4.1675.5 Разумните деца не се боят от своя баща, за да получат от неговите ръце щедри дарове, но след като са получили в изобилие това, което им е било посветено от бащината любов към своите синове и дъщери, тези горещо любими деца започват да обичат своя баща с ответна признателност и в благодарност за толкова щедро благодеяние. Добродетелта на Бога води до разкаяние, благодарността на Бога води към служене, милосърдието на Бога води към спасение, любовта към Бога води до разумно и чистосърдечно поклонение. 1.496.5.1675.6 Вашите предци се бояха от Бога, защото Той беше могъщ и тайнствен. Вие ще Му се покланяте, защото Той е величествен в любовта, великодушен в милосърдието и славен в истината. Могъществото на Бога пробужда в човешкото сърце страх, но благородството и праведността на Неговата личност поражда благоговение, любов и доброволно поклонение. Почтителният и любящ син не се бои и не трепери от страх даже пред могъщ и благороден баща. Аз дойдох в този свят да заменя страха с любов, мъката с радост, ужаса с увереност, робските ограничения и безсмислените обреди с любвеобилно служене и благодарно поклонение. За тези, които все още седят в тъмнина, остава вярна една. Истина, източниците на мъдрост са в страха пред Господа. Но след като светлината е станала поярка, Божиите синове са склонни към прославяне на безкрайния за това, което Той е, вместо за това да се бои за това, което Той прави. 1.496.6.1675.7 Когато децата са малки и неразумни, се налага да ги увещаваш да уважават своите родители, но когато те пораснат и станат малко по-признателни за благата, които им дава родителската опека и защита, те чрез разумно уважение и растяща привързаност се издигат на това ниво на опит, при което обичат своите родители за това, което са, а не заради това, което са направили за тях. Бащата по природа обича своето дете, но детето трябва да придобие любовта към своя баща, преминавайки пътя от страха пред това, което може да направи бащата, през трепета, ужаса, зависимостта и благоговението към благодарната и нежна любов. 1.496.7.1676.1 Вас са ви учили, че вие трябва да се боите от Бога и да спазвате Неговите заповеди, защото в това е целият дълг на човека. Но аз дойдох да ви дам нова и повисша заповед. Аз бих искал да ви науча да обичате Бога и да се научите да изпълнявате Неговата воля, защото такава е най-висшата привилегия на освободените Божии синове. Вашите бащи бяха учени да се боят от Бога, всемогъщия цар. Аз ви уча, обичайте Бога, всемилостивия баща. 1.496.8.1676.2 В Царството Небесно, което дойдох да провъзглася, няма висок и могъщ цар, това царство е божествено семейство. Всеобщо признатият и безусловно почитан център и глава на това обширно братство от разумни същества е моят и ваш баща. Аз съм негов син, вие също сте негови синове. За това извечна истина, че вие и аз сме братя на небесата, и тя още повече се усилва от това, че ние станахме братя в плът в земния живот. За това престанете да се боите от Бога като от цар или да му служите като на господар, учете се да го уважавате като създател, почитайте го като баща на вашата духовна младост, обичайте го като милосърден защитник и накрая покланяйте му се като на любящ и премъдър баща на вашето позрело духовно осъзнаване и признателност. 1.496.9.1676.3 От неверните представи за небесния баща произлизат лъжливите идеи за смирение и в значителна степен вашето лицемерие. По своята природа и происход човекът може да е тленен червей, но когато в него се всели духът на моя отец, този човек става божествен в своето предназначение. Духът, посветен от моя баща, непременно ще се върне към божествения източник и вселенското ниво на своя происход, а душата на смъртния човек, станала възроденото дете на този пребиваващ в него дух, задължително ще се възнесе до самото присъствие на вечния баща. 1.496.1.1676.4 Смирението действително подхожда на смъртния човек, получаващ всички дарове от небесния баща, макар че на всички такива кандидати за вечен възход в небесното царство е присъщо божествено достоинство.
Безсмислените робски навици и показното фалшиво смирение са несъвместими с разбирането на източника на вашето спасение и осъзнаването на участта на вашата родена в духа душа. Смирението пред Бога е напълно уместно в дълбините на вашето сърце, скромността в отношенията с хората е похвална, но лицемерието на неловката и показна покорност е инфантилно и недостойно за просветените синове на царството. 1.49.6.1.1.1676.5 Вие постъпвате правилно, като се смирявате пред Бога ви. Съвладеете пред хората, но нека вашата скромност носи в себе си духовното начало, а не да бъде лъжлива и егоистична демонстрация на собственото ви превъзходство. Думите на пророка не са случайни, живей смирено пред Бога, защото макар че небесният баща е безкраен и вечен, той също така пребивава с тези, които са обнетени от разума и смирени духом. Моят отец презира гордостта, ненавижда лицемерието и изпитва отвращение към порока. Именно за да подчертая значението на искреното и съвършено доверие към неизменната поддръжка и преданото водителство на небесния баща, аз толкова често се позовавам на малкото дете като пример за отношението на разума и реакцията на духа, които са толкова важни за навлизането на човека в духовните реалности на небесното царство. 1.49.6.1.2.1677.1 Пророк Йеремия добре описа много смъртни, казвайки, на думи вие сте близки до Бога, но в сърцето си сте далеч от Него. И нима не сте чели суровото предупреждение на пророка, казващ, свещениците му учат срещу заплащане, а неговите пророци гадаят за пари. А между това те проповядват благочестие и заявяват, че с тях е Господ. Нима не ви предупреждаваха нееднократно против тези, които приветстват ближния с думи на мир, а в сърцата им има зло, тези, чието речи са лъскателни, а сърцето им е лъжливо. От всички мъчения на доверчивия човек най-страшното е да бъдеш ранен в дума на доверен приятел. 7. Завръщането във Вицаида. 1.49.7.1.1677.2 Като се посъветва с Симон Петър и получи одобрението на Исус, Андрей поръча на Давид да изпрати от Вицаида пратеници при различните проповеднически групи с инструкции да завършат пътешествието си и да се върнат във Вицаида в четвъртък, 30 декември. В този дъждовен ден всички членове на апостолското семейство и проповедниците на Евангелието се събраха на вечеря в дома на Заведей. 1.49.7.2.1677.3 Всичките прекараха съботата заедно, настанявайки се в домовете във Вицаида и съседния Капернаум, след което бяха разпуснати за две седмици, получавайки възможност да отидат при своите семейства, да навестят своите приятели или да отидат за риба. Няколкото дни, прекарани от тях заедно във Вицаида, действително преминаха в атмосфера на приповдигнатост и въодушевление. Даже по-опитните учители извлякоха полза от разказите на младите проповедници, споделящи своите впечатления. 1.49.7.3.1677.4 от 117 евангелисти, участващи в това второ проповедническо пътешествие по Галилея. Само около 75 издържаха практическото изпитание и след двуседмичен отдих бяха готови за служене. Исус, заедно с Андрей, Петър, Яков и Йоан, остана в дома на Заведей, отделяйки много време за беседи, посветени на благополучието и разширяването на царството. Книгата Орантия. Документ 149 части съдържание. Документ 151. Документ 150. Третото проповедническо. Пътешествие. 1.5.0.0.1.1678.1 Вечерта в неделя, 16 януари 29 година от Нее, Абнер и апостолите на Йоан Кръстител пристигнаха във Вицаида и на следващия ден се срещнаха с Андрей и апостолите на Исус. Абнер и неговите другари останаха в Хеврон и от време на време посещаваха Вицаида за тези срещи. 1.5.0.0.2.1678.2 Сред многото въпроси, разгледани на тази среща, беше практикувано натриване на болните със специално масло при възнасене на молитва за изцеление. Исус за пореден път отказа да вземе участие в техните дебати или да изкаже своето мнение относно техните изводи. Апостолите на Йоан винаги се ползваха от такова масло, помагайки на болните и страдащите, и те се опитваха да направят това единно правило и за двете групи, но апостолите на Исус не искаха да се свързват с подобни правила. 1.5.0.0.3.1678.3 Във вторник, 18 януари, в дома на Заведей във Вицаида. Към 24-те апостола се присъединиха около 75 изпитани евангелисти за подготовка за началото на третото проповедническо пътешествие по Галилея. Тази трета мисия продължи 7 седмици.
1:5:0:4:1678.4 евангелистите бяха изпратени на групи по 5 човека, докато голяма част от времето Исус и 12-те пътешестваха заедно, а когато това изискваха обстоятелствата, апостолите отиваха по двама да кръщават вярващите. В течение на почти 3 седмици Абнер и неговите съратници също се трудеха заедно с групата евангелисти, помагайки им със съвети и кръщавайки вярващите. Те посетиха Магдала, Тивериада, Назарет и всички основни градове и селища в Централна и Южна Галилея, всички места, където те бяха преди, както и много други. Това беше последната им мисия в Галилея, ако не се смятат нейните северни райони. 1. Женският евангелски корпус. 1:5:0:1:1678.5 от всички дразновени постъпки, извършени от Исус в течение на неговия земен живот, най-поразително беше неговото внезапно обявление, направено вечерта на 16 януари, утре ще изберем 10 жени за служене на делото на царството. В началото на двуседмичния период, в течение на който апостолите и евангелистите, получавайки отпуск, щяха да отсъстват от Витсаида, Исус помоли Давид да покани своите родители обратно в техния дом и да изпрати пратеници, за да призове във Витсаида 10 благочестиви жени, служили в бившия лагер и палатковия лазарет. Всички тези жени бяха слушали наставленията за младите евангелисти, но нито самите те, нито техните учители се досещаха, че Исус е решил да им поръча да проповядват Евангелието на царството и да се грижат за болните. Тези 10 жени, избрани и упълномощени от Исус, бяха Сусана, дъщеря на бившия хазан на Назаретската синагога, Йоанна, жената на Хуза, иконом на Ирод Антипа, Елисавета, дъщеря на богат еврейн от Тиверияда и Сефорис, Марта, по-голямата сестра на Андрей и Петър, Рахил, бълдъзата на Юда, смъртния брат на учителя, на Санта, дъщерята на Елман, сирийски лекар, Милка, братовчетка на апостол Тома, Рут, по-голямата дъщеря на Матей Леви, Селта, дъщерята на римски центурион, и Агамън. Вдовица от Дамаск. Впоследствие Исус добави към тази група още 2 жени, Мария Магдалена и Ребека, дъщерята на Йосиф Ариматейски. 1:5:0:1:2:1679.1 Исус поръча на тези жени да създадат своя собствена организация и да се разпоредят Юда да ги осигури със средства за придобиване на снаряжение и товарни животни. 10-те жени избраха за свой ръководител Сусана, а за ковчежник – Йоанна. От това време нататък те сами попълваха своята хазна, никога повече те не се обърнаха за помощ към Юда. 1:5:0:1:3:1679.2 Това беше наистина поразителна гледка. Жените, които в тези времена не бяха допускани даже в основното помещение на синагогата, ограничавайки ги в женската галерия, признати като пълномощни учители на новото евангелие на царството. Поръчението, дадено от Исус на тези 10 жени, които той избра за служене й. Обучение в Евангелието започна да провъзгласява еманципация, освобождавайки всички жени за всички времена. Занапред мъжът не трябваше да гледа на жената като на по-ниско в духовно отношение същество. Макар че те много пъти бяха слушали думите на учителя за това, че в Царството Небесно няма богати или бедни, свободни или роби, мъже или жени, всички в равна степен са Божии синове и дъщери, те бяха буквално зашеметени, когато той предложи официално да изпрати тези 10 жени като религиозни учители и даже им позволи да пътешестват заедно с тях. Тази крачка развълнува цялата страна и враговете на Исус натрупаха за нейна сметка огромен капитал, но навсякъде жените, повярвали в благата вест, решително поддържаха своите избрани сестри и горещо одобряваха това закъсняло признание на положението на жената в религиозната дейност. И това освобождаване на жените, отдаващо им дължимото признание, се практикуваше от апостолите веднага, след като учителят напусна този свят, макар че последващите поколения се върнаха към предишните си обичаи. В зората на християнската църква жените, явили се учители и свещеници, се наричаха дяконеси и се ползваха с всеобщо признание. Но Павел, съгласявайки се с всичко на теория, така и не направи тази част свое собствено отношение и лично той намираше за трудно осъществяването на тези изисквания на практика. Две. Обстановката в Емагдала. 1:5:0:2:1679.3 Когато апостолската общност излезе от Витсаида, жените вървяха последни. По време на събранията те винаги седяха в единна група отпред и отдясно на говорещия. Все повече жени започваха да вярват в Евангелието на царството и отначало, когато в тях възникваше желание да поговорят с Исус или с някой от апостолите, това беше източник на големи усложнения и безкрайно смущение. Сега всичко това се промени. Когато някоя от жените искаше да види учителя или да поговори с апостолите, тя отиваше при Сусана и, придружавана от една от 12-те жени евангелистки, веднага биваше приета от Исус или от един от неговите апостоли.
1.05.02.1680.1 Именно в Емагдала жените за пръв път демонстрираха своята полезност и доказаха, че тяхното избиране е било мъдра крачка. Андрей свърза своите другари с крайно строги правила относно индивидуалната работа с жените, особено с жените със съмнителен характер. Когато групата влезе в Емагдала, тези 10 жени евангелисти свободно посещаваха вертепите и проповядваха благата вест. Непосредствено на всички техни обитатели. Помагайки на болните, тези жени можеха да установяват близки отношения с страдащите сестри, на които помагаха. В резултат от служенето в Емагдала от страна на 10-те жени, впоследствие станали известни като 12-те жени, на това място Мария Магдалена беше спечелена за царството. В резултат от поредица от нещастия, както и вследствие отношението към жени като нея от страна на благопристойното общество, се стигна до там, че тя се оказа в един от гнусните вертепи на Емагдала. Именно Марта и Рахил обясниха на Мария, че вратите на царството са отворени даже за такива като нея. Мария повярва в благата вест и на следващия ден беше кръстена от Петър. 1.05.02.1680.2 Мария Магдалена се превърна в най-ефективния проповедник на Евангелието в тази група от 12 жени евангелисти. Както и Ребека, тя беше избрана за служене в Ютапата приблизително 4 седмици след своето обръщане. Мария и Ребека, заедно с другите жени от тази група, бяха с Исус в продължение на целия оставащ му живот на земята, предано и успешно трудейки се в името на просвещението и възвисяването на своите потиснати сестри, и независимо от това, че в течение на последния трагичен епизод от земната драма на Исус всички апостоли освен един избягаха. Всички тези жени останаха на мястото си и нито една не го отхвърли и не го предаде. 3. Събота в Тивериада. 1.05.03.1680.3 По указание на Исус Андрей предаде на жените организацията на съботните богослужения на апостолската група. Това, разбира се, означаваше, че те не можаха да се провеждат в новата синагога. Жените избраха да се занимава с това Йоанна и срещата се състоя в парадната зала на новия дворец на Ирод, доколкото самият Ирод по това време се намираше в перейския град Юлия. Йоанна прочете откъси от писанията, където се говореше за труда на жените в религиозния живот на Израил, споменавайки Мириам, Дебора, Естир и други. 1.05.03.1680.4 Късно вечерта Исус излезе пред обединената група с паметна реч за вълшебствата и суеверията. В тези дни появата на ярка и нова звезда се смяташе за знак за раждането на земята на велик човек. Доколкото скоро преди това беше забелязана такава звезда, Андрей попита Исус има ли основания за подобни вярвания. Давайки разгърнат отговор на въпроса на Андрей, учителят пристъпи към внимателно обсъждане на всички проблеми на хорските суеверия. Казаното от Исус може да се резюмира на съвременен език последния начин 1.05.03.1680.51. Пътищата на звездите на небесата по никакъв начин не са свързани с събитията от човешкия живот на Земята. Астрономията е достойно научно занимание, но астрологията е купчина суеверни заблуди, за които няма място в Евангелието на Царството. 1.05.03.4.1680.62 Изследването на вътрешните органи на неотдавна убито животно не може да даде каквото и да било за времето, бъдещите събития или изхода на човешките дела. 1.05.03.5.1680.73 Духовете на мъртвите не се връщат за общуване с живите със своите бивши семейства или приятели. 1.05.03.6.1681.4 Амулетите и реликвите са неспособни да лекуват заболявания, да предпазват от нещастия или да въздействат на зли духове. Вярата в такива материални средства за въздействие над духовния свят не е нищо друго, освен крещящо суеверие. 1.05.03.7.1681.25 Макар че хвърлянето на жребии може да служи като удобен начин за решаване на множество древни трудности, то не е метод за определяне на божествената воля. Такива резултати са само материална игра на случая. Единственият начин за общуване с духовния свят се заключава в духовния дар на човека, пребиваващия в него дух на Отеца, както и излетия дух на Сина и вездесъщото влияние на безкрайния дух. 1.05.03.8.1681.36 Гадаенето, вълшебството и магиосничеството са предразсъдъци на невежите умове, също както и заблудите на магията. Вярата в магически числа, щастливите преднаменувания и предвестяването на лош късмет е чисто и необосновано суеверие. 1.05.03.9.1681.47 Тълкуването на сънища в значителна степен е суеверие и безпочвена система за невежи и фантастични спекулации. Евангелието на царството не трябва да има нищо общо с жреците-прорицатели на примитивната религия.
1.50.3.1.0.1681.58. Добрите или злите духове не могат да се намират в материални символи от глина, дърво или метал, идолите са само материалът, от който са изготвени. 1.50.3.1.1.1681.69. Ритуалите на заклинатели, чародеи, вълшебници. Магиосници водят своето начало от суеверията на египтяните. Асирийците, вавилонците и древните ханаанци. Амулетите и всевъзможните магически формули са неспособни да завоюват благоразположението на добрите духове или да предпазят от мними зли духове. 1.50.3.1.2.1681.7.10. Исус разобличи и осъди тяхната вяра в заклинания, Божий съд, омайване, проклетия, знамения, корени от мандрагора, завързано на възел въже и всички други видове невежи и поробващи суеверия. 4. Изпращането на апостолите по двойки. 1.50.4.1.1681.8. На следващата вечер, събирайки 12-те апостоли, апостолите на Йоан Кръстител и новоназначената група жени, Иисус каза: «Сами виждате, жътва предстои богата, но малко са работниците. Затова молете Господа на тази жътва да изпрати повече работници на полето. Докато аз утешавам и наставлявам новите учители, бих искал да изпратя опитните учители по двама, за да могат бързо да обиколят цялата Галилея, проповядвайки Евангелието на Царството, докато все още можем да се занимаваме с това в мир». След това той назова двойките апостоли, които смята да изпрати на път, и това бяха Андрей и Петър, Яков и Йоан Зеведееви, Филип и Натанаил, Тома и Матей, Яков и Юда Алфееви, Симон Зилот и Юда Искариот. 1.50.4.2.1681.9. Иисус уговори деня на срещата в Назарет и на прощаване каза: «По време на това пътешествие не влизайте в физическите градове и в Самария, а вървете при заблудените овце от дома на Израил. Проповядвайте Евангелието на Царството ви. Възвестявайте спасителната истина, че човекът е син Божий. Помнете, че ученикът не е по-високо от своя учител, а слугата не е по-високо от своя господар. Ученикът трябва да бъде доволен, ако заприлича на своя учител, а слугата трябва да бъде доволен, ако заприлича на своя господар. Ако някои хора са посмели да нарекат главата на дома съдружник на Велзевул, то колко повече ще нарекат неговите домашни. Но вие не трябва да се боите от тези невярващи врагове. Аз ви заявявам, че всичко скрито ще излезе наяве и всичко тайно ще стане явно. Това, което ви разкрих във вътрешните покои, в нужното време ви предстои да възвестите от покривите на къщите. Казвам ви, мои приятели и ученици, не се бойте от тези, които могат да убият вашето тяло, но които нямат власт над душата, вместо това се доверете на него, способния да поддържа тялото и да спаси душата. 1.50.4.3.1682.1. Нима не можем да купим две връбчета за меден груш. Но аз заявявам, че нито едно от тях не е забравено в очите на Бога. Нима не знаете, че даже космите на вашите глави са преброени. Затова не се бойте, вие струвате повече, отколкото множество връбчета. Не се срамувайте от моето учение, вървете по пътя, възвестявайте мир и добра воля, но не се залъгвайте, не винаги вашата проповед ще носи мир. Аз дойдох, за да донеса на земята мир, но когато хората отхвърлят моя дар, получават несъгласие и смут. Когато цялото семейство приема Евангелието на Царството, в такъв дом наистина ще се възцари мир, когато едни членове на семейството влязат в Царството, а други отхвърлят Евангелието, то такова разделение води само до тъга и печал. Ревностно се трудете над спасението на цялото семейство, за да може врагове на човека да не станат неговите домашни. Но ако вие сте направили всичко, което сте могли, за всеки във всяко семейство, то аз ви заявявам, че този, който обича бащата или майката повече от това Евангелие, е недостоен за царството. 1.50.4.4.1682.2. И слушвайки тези думи, 12-те се приготвиха за път. И за пореден път се видяха отново едва в Назарет, когато съгласно решението на Исус те дойдоха да се срещнат с учителя и другите ученици. 5. Какво да направя, за да се спася? 1.50.5.1.1682.3. Една вечер в Сунем, след като апостолите на Йоан Кръстител се върнаха в Хеврон, а апостолите на Исус бяха изпратени на път по двойки, Исус учеше групата, състояща се от 12-те нови евангелисти, трудещи се под ръководството на Яков, и 12-те жени. Рахил зададе на Исус въпрос: «Учителю, какво да отговаряме, когато жените ни питат, какво да направя, за да се спася?» В отговор Исус каза: 1.50.5.2.1682.4. Когато мъжете и жените питат какво следва да правят за спасение, вие трябва да отговаряте: «Вярвайте в това Евангелие на Царството, приемете Божествената прошка.
Чрез вярата осъзнайте пребиваващия във вас Дух Божий, приемането на когото ще ви направи синове Божии. Нима не сте чели в писанията това място, на което е казано, в Господа е моята праведност и сила. А също и това място, на което Отецът казва, моята праведност е близка, скоро ще ви спася и властта ми ще обхване моя народ. Ще се радва моята душа в любовта Божия, защото Той ми е дал одеждите на спасението и ме е облекал в ризата на праведността. Нима не сте чели за Отеца, че Неговото име ще бъде Господ, праведността наша. Снемете мръсните дрипи на самодоволството и облечете моя син в одеждата на божествената праведност и вечното спасение. Извечна е истината, че справедливите ще бъдат живи във вярата. Входът в царството на Отце е свободен, но за продължаване пребиваването в царството е напълно необходим прогрес, растеж в благодата. 1.5.0.5.3.1682.5 Спасението е дар на Отеца и се разкрива от Неговите синове. От ваша страна приемането на спасение чрез вярата ви приобщава към божествената същност, прави ви син или дъщеря на Бога. Вярата ви оправдава, вярата ви спасява, и същата тази вяра вечно ви движи по пътя на постепенното придобиване на божествено съвършенство. Вярата оправда Авраам и му позволи да осъзнае спасението благодарение на учението на Мелхиседек. С векове същата тази вяра спасяваше синовете човешки, но днес синът дойде от Отеца, за да направи спасението по-реално и приемливо. 1.5.0.5.4.1683.1 Когато Исус замлъкна, всички, които чуха Неговите благодатни думи, изключително се зарадваха и в последващите дни те с нова сила, с отвоена енергия и ентусиазъм продължаваха да възвестяват Евангелието на Царството. И жените се възрадваха двойно, защото узнаха, че и те участват в плановете за установяване на Царството на Земята. 1.5.0.5.5.1683.2 При обобщаването на своето последно изявление Исус каза, «Вие не можете да си купите спасение, вие не можете да заработите праведност». Спасението е дар Божий, а праведността – естествен резултат от родения в Духа и встъпващия в Царството Божия Син. Не за това ще се спасите вие, защото живеете праведен живот, обратното, вие живеете праведен живот за това, защото сте вече спасени, признали синовството като дар Божий и служенето в Царството като висше наслаждение в живота на земята. Когато хората повярват в това Евангелие, което е откровение на Божията добродетел, това ще ги накара да се покаят доброволно за всички известни грехове. Осъзнаването на синовството е несъвместимо с желанието да се греши. Вярващите в царството са гладни за праведност и жадуват за божествено съвършенство. 6. Вечерните уроци. 1.5.0.6.1.1683.3 На вечерните беседи Исус говореше на много теми. За останалото време, докато се приготвиха за отиване в Назарет, Той обсъди такива теми като Божията любов, сънищата и виденията, злобата, смирението и крутостта, мъжеството и верността, музиката и поклонението, служенето и послушанието, гордостта и високомерието, прошката по отношение на покаянието, мир и съвършенство, злословие и завист, зло, грях и изкушение, съмнение и неверие, мъдрост и поклонение. Предвид отсъствието на старшите апостоли, младшите групи мъже и жени по-активно участваха в тези беседи с учителя. 1.5.0.6.2.1683.4 Прекарвайки 2-3 дни с една група от 12 евангелисти, Иисус отиваше по-нататък, за да се присъедини към друга група, узнавайки за местонахождението и преместването на всички тези труженици от куриерите на Давид. Доколкото за жените това пътешествие беше първото, те прекарваха голяма част от времето с Иисус. Благодарение на куриерите всяка от групите притежаваше изчерпателна информация за хода на пътешествията и известията за другите групи винаги служеха като източник на въодушевление за тези отдалечени един от друг разделени труженици. 1.5.0.6.3.1683.5 Преди да се разделят, беше уговорено, че 12-те апостоли заедно с евангелистите и женския корпус ще се съберат в Назарет за среща с учителя в петък, 4 март. Съответно към това време различните групи апостоли и евангелисти започнаха да се стичат от всички райони на Централна и Южна Галилея в Назарет. При вечер Андрей и Петър, пристигнали последни, достигнаха лагера, разположен на хълмовете на север от града и установен от тези, които пристъпиха към своето обществено служене. 7. Пребиваването в Назарет. 1.5.0.7.1.1683.6 В този петък по обед Исус вървеше из Назарет, никой не му обръщаше внимание, никой не го познаваше. Той отмина дома, където премина неговото детство, и дърводелската работилница и прекара половин час на хълма, където така обичаше да се изкачва като младеж. От деня на своето кръщение синът човешки не беше изпитвал такъв наплив на човешки емоции, които да развълнуват душата му.
Докато се спускаше от хълма, той чу познати звуци на тръба, оповестяващи залеза на слънцето, тръбите, които толкова пъти беше слушал като момче, израствайки в Назарет. Преди да се върне в лагера, той мина покрай синагогата, където учеше в училище, и в неговата памет изплуваха многобройните спомени от детството. Преди това в този ден Исус изпрати Тома да се уговорят с началника. На синагогата за изнасянето на проповед на утринното богослужение в събота. 1.507.2.1684.1 Назарените никога не се бяха славели с благочестие и праведност. С годините това село все повече се замърсяваше от нисшите морални устои на съседния Сефорис. В течение на цялата младост и юношество на Исус назарените се разминаваха в мнението си за него, мнозина бяха възмутени от неговото преминаване в Капернаум. Макар че жителите на Назарет бяха слушали много за деянията на своя бивш дърводелец, тях ги оскърби това, че той не включи родното си селище в нито едно от своите предишни проповеднически пътешествия. Разбира се, те знаеха за славата на Исус, но повечето граждани бяха недоволни от това, че той не извърши нито едно от своите чудеса в града на своята младост. Вече много месеци назарените обсъждаха Исус, но като цяло техните мнения за него бяха неблагоприятни. 1.507.3.1684.2 За това, завръщайки се вкъщи, учителят не намери. Топъл прием, а атмосфера на откровена вражда и ожесточена критика. Но това не беше всичко. Знаейки, че той се кани да прекара съботата в Назарет, и очаквайки, че ще излезе в синагогата, неговите врагове наеха много груби и недодялани мъже, които трябваше да му досаждат и да създават всякакви неприятности. 1.507.4.1684.3 Повечето от повъзрастните приятели на Исус, включително обичащият го Хазан, неговият учител от младежките години, бяха умрели или бяха напуснали Назарет, а младото поколение, разяждано от дълбока завист, беше склонно да се възмущава от неговата слава. Те вече не помнеха неговата бивша преданост към семейството на баща му и жестоко го критикуваха за това, че той не навестяваше своя брат и омъжените си сестри, живеещи в Назарет. Отношението към Исус от страна на неговото семейство също усилваше тези недобри чувства сред гражданите. Ортодоксалните евреи си позволиха да критикуват Исус даже за това, че в тази съботна сутрин той отиваше към синагогата с твърде бързи стъпки. 8. Съботно богослужение. 1.508.1.1684.4 В тази събота денят беше прекрасен и целият Назарет. Както приятелите, така и враговете, тръгнаха към синагогата, за да послушат своя бивш земляк. На много от апостолското обкръжение се наложи да останат извън стените на синагогата, които не можеха да вместят всички желаещи да го чуят. Като юноша Исус често излизаше в този храм и в тази сутрин, когато началникът на синагогата му предаде свитък със свещени писмена за прочитане на отказ от писанията, никой от присъстващите като че ли не си спомни, че това беше същият този ръкопис, който Исус беше подарил на тази синагога. 1.508.2.1684.5 В този ден богослужението се провеждаше точно така, както и в онези времена, когато Исус идваше тук като момче. Заедно с началника на синагогата той се качи на катедрата и службата започна с произнасенето на две молитви, благословен е Господ, цар на света, образуващ светлината и творещ тъмнината, създаващ мир и сътворяващ всичко, което, в своето милосърдие, дава светлина на земята и на тези, които пребивават на нея в добродетел ден след ден, и всеки ден възражда чудесата на творението. Благословен е Господ, нашият Бог, за славата на Неговото творение и за светилата, леещи светлина и сътворени от Него за своя възхвала. Селах. Благословен е Господ, нашият Бог, образуващ светилата. 1.508.3.1685.1 След кратка пауза те произнесоха втората молитва. Огромна е любовта, която Господ, нашият Бог, неизменно ни дава. Огромно е състраданието, преизпълващо сърцето на нашия баща и цар, жалещ ни в името на нашите бащи, които му вярваха. Ти ги начи на уставите на живота, бъди милостив към нас и ни науч. Просвети очите наши със закона, подбуди сърцата наши да пазят вярност към Твоите заповеди, съедини сърцата наши в любов и страх пред Твоето име и да не се срамуваме до свършването на века. Защото Ти си Бог, даващ спасение, и Ти ни избра от всички народи и езици и в истината ни доведе при Своето велико име, слава на Теб, нека са. Любов възнасяме възхвала за Твоето единство. Благословен е Господ. Любов избрал Своя народ на Израил. 1.508.4.1685.2 След това богомолците рецитираха Шема, еврейския символ на вярата. Този ритуал се състоеше в повтаряне на многобройни откъси от закона и означаваше, че молещите се приемат и бремето на небесното царство, както и бремето на заповедите за деня и нощта.
1.5.8.1685.3, след това беше прочетена третата молитва. Наистина ти, Яхве, си нашият Бог и Богът на нашите бащи. Нашият Спасител и Спасителят на нашите бащи, нашият Създател и скалта на нашето спасение, наша помощ и наш Избавител. Името Твое е предвечно и. Няма друг Бог освен Теб. С нови песни възпяваха на брега Твоето име тези, на които Ти дари избавление, в един глас Те прославяха Теб и Те наричаха свой цар, казвайки, Яхве Владика ще бъде в света безкраен. Благословен да е Господ, спасяващ Израил. 1.5.0.8.6.1685.4, след това началникът на синагогата зае своето място пред ковчега, т.е. шкафа, където се пазеха свещените писмена, и пристъпи към четенето на 19 благодарствени молитви или благословии. Но в дадения случай беше желателно да се съкрати службата, за да може високият гост да има повече време за своята проповед, затова бяха прочетени само първата и последната благословии. Първата звучеше така, благословен е Господ, нашият Бог на нашите бащи, Бог на Авраам, Бог на Исаак и Бог на Яков, великият, могъщ и страховит Бог, който проявява милосърдие и доброта, който всичко сътворява, който помни благодатните обещания, дадени на нашите бащи, и спасява техните деца заради своето име в любов. О, цар, помощник, спасител и защитник! Благословен да си ти, о, Яхве, защитник на Авраам. 1.5.0.8.7.1685.5, след това прозвуча последната благословия, дари своя народ на Израил с велик и вечен мир, защото ти си цар и Господ на всеки свят. Угодно е за теб да благославяш Израил с мир във всички времена и във всеки час. Благословен си ти, Яхве, благославящ с мир своя народ на Израил. Докато началникът на синагогата четеше благословии, богомолците не гледаха него. След благословиите той произнесе подобаваща за дадения случай молитва в свободна форма и когато я завърши, всички богомолци се отзоваха с дружно Амин. 1.5.0.8.8.1685.6, след това хазанът се приближи към ковчега и извади свитъка, който предаде на Исус, за да може той да прочете откъс от писанията. Обикновено бяха приканвани 7 човека, четящи не по-малко от 3 стиха от закона, но в дадения случай този обичай беше нарушен, за да се позволи на госта да прочете избрания от него самия отказ. Вземайки свитъка, Иисус стана и започна да чете от Второзаконие, защото заповедта, която аз ви давам днес, не е скрита от теб и не е далеч. Тази заповед не е на небето и вие не можете да кажете, кой ще се издигне в небето и ще ни я донесе, за да я чуем и изпълняваме. Тази заповед не е на другия край на света и вие не можете да кажете, кой за нас ще прекоси морето и ще ни я донесе, за да я слушаме и изпълняваме. Не, това слово за живота е много близко до вас, направо пред вас и във вашите сърца, за да можете вие да го познавате и да му се подчинявате. 1.5.0.8.9.1686.1, след като свърши да чете от закона, той премина към. Исаии продължи, Господ е вложил в мен своя дух, защото е избрал. Мен да благовестя на бедните. Той ми изпрати да възвестявам свободата на пленените и проглеждане на слепите, да освобождавам мъченици и да проповядвам благоприятната Господня година. 1.5.0.8.1.1686.2 Иисус затвори книгата и, връщайки я на началника на синагогата, седна и се обърна към хората с реч. Той започна с думите, днес този цитат се изпълни. И след това в течение на почти 15 минути Иисус говори за синовете и дъщерите Божии. На мнозина се понрави неговата реч и те се възхищаваха на неговите благодатни думи и мъдрост. 1.5.0.8.1.1.1686.3 Обикновено след официалната част на богослужението ораторът оставаше в синагогата, за да могат тези, които искат, да зададат своите въпроси. Така и в тази съботна сутрин Исус слезе от катедрата в тълпата и хората се устремиха към него с въпроси. Сред тях имаше много необуздани личности, чието умове клоняха към недобро, а по краищата на тълпата сновяха долни хора, наети да създадат на Исус неприятности. Много ученици и евангелисти, не попаднали в синагогата, се устремиха сега навътре и бързо разбраха, че назряват неприятности. Те се опитаха да отведат учителя, но той отказа да си тръгне с тях. 9. Назарет отхвърля Исус. 1.5.0.9.1.1686.4 В синагогата Исус се оказа обкръжен от огромна тълпа врагове и група от своите последователи и в отговор на техните груби въпроси и зловещи насмешки той, полушеговито, отговори, да, аз съм син на Йосиф, аз съм същият този дърводелец и мен не ме очудва, че ми напомняте пословицата, лекарю, излекувай самия себе си и искате от мен да извърша в Назарет това, за което сте чували, че извърших в Капернаум, но аз ви призовавам като свидетели на това, че даже в писанията е. Казано, пророкът не е без чест, освен в своята родна страна и сред своя народ.
1.5.0.9.2.1686.5, но те напираха към него, обвиняващо тикайки пръсти в него и казвайки, ти смяташ себе си за по-добър от жителите на Назарет, ти замина от тук, макар че твоят брат е прост труженик, а сестра ти както и преди живее сред нас. Ние познаваме твоята майка, Мария. Къде са те днес? За теб чуваме големи неща, но виждаме, че завръщайки се в родните места, ти не правиш чудеса. Исус им отговори, аз обичам хората, живеещи в града, където израснах, и бих се радвал, ако можехте да влезете в Царството Небесно, но не аз решавам вместо Бога как да действа Той. Благодатта преобразува в отговор на живата вяра на тези, които я получават. 1.5.0.9.3.1686.6 Иисус щеше да може добродушно да овладее тълпата и успешно да умиротвори даже най-агресивните свои врагове, ако не беше тактическият пропуск на един от апостолите, Симон Зилот, който, заедно с младия евангелист Нагор, събра в тълпата група приятели на Исус и воинствено поиска от враговете на учителя да се махат. Исус отдавна внушаваше на апостолите, че кроткият отговор смирява гнева, но неговите последователи не привикнаха с това, че към техния любим наставник, когато те толкова охотно наричаха учител, се обръщат с такава грубост и пренебрежение. Това беше вече прекалено, те не можаха да сдържат своето страстно и бурно негодование, с което само пробудиха инстинкта на тълпата в това сборище на диваци и безбожници. Възглавявани от наемните хулигани, тези негодяи хванаха Исус, извлякоха го от синагогата и го повлякоха към ръба на намиращия се наблизо стръмен хълм с намерението да го хвърлят долу, където той би намерил смъртта си. Но когато те вече бяха готови да го блъснат от стръмната скала, Исус внезапно се обърна към своите врагове и, гледайки ги спокойно, сложи ръцете си на гърдите. Той не произнесе нито дума, но неговите другари онемяха. От изумление, когато той се придвижи напред и тълпата се раздели пред него, позволявайки му да премине невредим. 1.5.0.9.4.1687.1 съпровождан от своите ученици, Исус продължи към лагера, където те обсъдиха цялото происшествие. Тази вечер, изпълнявайки разпореждането на Исус, те се приготвиха рано сутринта на следващия ден да се върнат в Капернаум. Този бурен завършек на третото проповедническо пътешествие отрезви всички последователи на Исус. Те започнаха да разбират смисъла на някои от неговите учения, започнаха да осъзнават, че царството ще дойде само чрез много страдания и горчиви разочарования. 1.5.0.9.5.1687.2 те напуснаха Назарет в неделя сутринта и, следвайки различни пътища, се събраха във Витсаида по обед в четвъртък, 10 март. И те представляваха на отряд победоносни, изпълнени с ентусиазъм и преодоляващи всякакви прегради проповедници, а група трезви, сериозни и лишени от илюзии учители на Евангелието на истината. Книгата Орантия. Документ 150 части съдържание. Документ 152. Документ 151. Време за очакване и обучение. Край морето. 1.5.1.1688.1 към 10 март всички групи учители и проповедници отново се събраха във Витсаида. В четвъртък вечерта и в петък много от тях излязоха в морето на риболов, а в събота през деня посетиха синагогата, за да послушат проповедта на възрастния дамаски евреин за славата на бащата на евреите, Авраам. Голяма част от този съботен ден Исус прекара в самота в планината. Същия този ден вечерта учителят повече от час говор на събралите се групи за смисъла на превратностите на съдбата и духовната ценност на разочарованието. Това стана паметно събитие и неговите слушатели никога не забравиха получените от него наставления. 1.5.1.2.1688.2 Исус все още преживяваше тъга от неотдавнашното отхвърляне в Назарет. Апостолите забелязаха в неговото неизменно бодро разположение на духа примес от своеобразна тъга. Голяма част от времето с него бяха Яков и Йоан, тъй като Петър беше претоварен от многобройни задължения, свързани с грижите за новия корпус. Евангелисти и управлението на неговата дейност. В очакване на отиването в Йерусалим за Пъската жените посещаваха дома, учеха Евангелието и помагаха на болните в Капернаум, а също и в околните градове и села. Едно притчата за сеяча. 1.5.1.1.1688.3 Приблизително по това време Исус започна да използва притчите като метод за обучаване на множеството, толкова често събиращо се около него. Поради това, че той говори с апостолите и другите хора далеч, след полунощ, малцина станаха в неделната сутрин за закуска, затова Исус сам отиде на брега и седна в лодката. Тук, в старата рибарска лодка на Андрей и Петър, винаги намираща се на негово разположение, той обмисляше по-нататъчните крачки по разширяването на царството. Но единението на учителя беше незадълго.
Скоро тук започнаха да пристигат хора от Капернаум и околните села и към 10 часа сутринта на брега пред лодката на Исус се събраха около 1000 човека, шумно изискващи внимание. Към това време Петър вече беше на крака. Пробивайки си път до лодката, той попита Исус: «Учителю, да поговоря ли с тях?» Но Исус отговори: «Не трябва, Петър, аз ще ви разкажа една история». И той започна да разказва притчата за сеяча, една от първите в дългата поредица. Такива притчи, разказвани на следващите го тълпи. В тази лодка имаше висока седалка, на която той седеше, защото обикновено. Учителите говореха седнали, обръщайки се към събралата се на брега тълпа. След краткото встъпително слово на Петър Исус каза: 1 Петър 1:2, 1688,4 излезе сеячът да сее и когато разхвърля семената, някои паднаха край пътя и бяха стъпкани в земята и изкълвани от птиците. Други семена попаднаха на камениста почва, където нямаше достатъчно пръст, и скоро пораснаха, защото слоят земя там не беше дълбок. Но когато изгря слънце, то изгори кълновете, тъй като те нямаха корени, които да ги хранят с влага. Други семена паднаха сред тръните и когато тръните пораснаха, те задушиха кълновете така, че те не дадоха зърно. Останалите семена попаднаха на благодатна почва, те пуснаха филизи и започнаха да носят плодове и донесоха реколта, давайки 30, 60 и 100 пъти повече зърна, отколкото бяха посети. И разказвайки тази притча, той каза на народа, който има уши, нека чуе. 1 Петър 1:3, 1689,1 апостолите и техните спътници бяха крайно озадачени от начина, по който Исус учеше хората. Те дълго обсъждаха помежду си това, а вечерта, в градината в дома на Зеведей, Матей попита Исус: «Учителю, в какъв е смисълът на загадъчните изказвания, с които ти се обръщаш към своя народ? Защо предлагаш притчи на тези, които търсят истината?» И Исус отговори: 1 Петър 1:4, 1689,2 «През цялото това време аз търпеливо ви наставлявах. На вас ви е дадено да знаете тайните на Царството Небесно, но от днес за непрозорливите тълпи и за тези, които се стремят да ни погубят, тайните на Царството ще бъдат изразявани като притчи. И ние ще постъпваме така, за да могат тези, които действително желаят да влязат в Царството, да постигнат смисъла на ученията и да придобият спасение, докато тези, които слушат, само за да ни примамят в капан, биха били още пообъркани, те ще гледат, но няма да видят, ще слушат, но няма да чуят. Деца мои, нима вие не разбирате закона на духа, който гласи: този, на когото е дадено, ще получи още повече и ще има предостатъчно, този, на когото не му е дадено, ще му се отнеме и това, което има. Затова от днес аз ще говоря основно с притчи, за да могат нашите приятели и тези, които желаят да знаят истината, да могат да придобият това, което търсят, докато нашите врагове и тези, които не обичат истината, да слушат, без да разбират това, което чуват. Много от тези хора не вървят по пътя на истината. Именно такива прозорливи души имаше предвид пророкът, когато каза: защото закоравя сърцето на този народ, техните уши не чуват и очите им са затворени, за да не виждат истината и да не я разбират със своето сърце. 1 Петър 1:5, 1689,3 апостолите не разбраха целия смисъл на думите на учителя. Докато Андрей и Тома продължаваха да говорят с Исус, Петър и останалите апостоли преминаха в другата част на градината, където пристъпиха към откровена и продължителна дискусия. 2. Тълкуването на притчите. 1 Петър 1:2, 1689,4 Петър и събралата се около него група апостоли стигнаха до заключението, че притчата за сеяча е алегория, всеки елемент на която заключава в себе си скрит смисъл, и решиха да отидат при Исус за обяснение. Затова Петър се приближи до учителя и каза: ние не сме способни да проникнем в смисъла на тази притча и искаме ти да ни я обясниш, защото ти ни каза, че на нас е дадено да знаем тайните на Царството. Чувайки тези думи, Исус каза: сине мой, аз нищо не искам да скривам от вас, но какво ще кажеш първо вие да ми разкажете какво е вашето тълкуване на тази притча? 1 Петър 1:2, 1689,5 за миг настъпи тишина, а след това Петър каза: учителю, ние много говорихме за тази притча и ето тълкуването, до което стигнах. Сеячът е проповедникът на царството, семената, Словото Божие. Семената, паднали край пътя, означават тези, които не разбират евангелското учение. Птиците, които похитиха семената, паднали на твърдата земя, означават Сатана или лукавия, който похищава посетото в сърцата на невежите. Семената, паднали на каменистата почва и толкова бързо поникнали, означават тези повърхностни и лекомислени хора, които, чувайки благата вест, приемат с радост, но поради това, че истината не се вкоренява в
дълбокото им разбиране, тяхната преданост се оказва краткотрайна пред лицето на изпитанията и гоненията. Когато настъпи беда, тези вярващи се спъват, съблазнени, те отстъпват. Семената, паднали сред плевели, означават тези, които с готовност слушат проповедта, но позволяват на мирската суета и съблазънта на богатството да заглушат словото на истината, което става безплодно. Семената, попаднали в благодатна почва, поникнали и донесли реколта, едни 30, други 60 пъти, а някои 100 пъти, означават тези, които, изслушвайки истината, я приемат с различна мярка на разбиране. Поради различните си интелектуални способности, което се проявява в различната степен на религиозен опит. 1.5.1.2.3.1690.1, като изслуша тълкуването на притчата, предложено от Петър, Иисус попита другите апостоли нямат ли те свои предложения. Само Натанаил откликна на тази покана. Той каза, учителю, макар да разбирам, че в това тълкуване на притчата, което предложи Симон Петър, има много добро, аз не съм изцяло съгласен с него. Ето как аз разбирам притчата. Семената означават Евангелието на царството, сеечат посланиците на царството. Семената, паднали край пътя на твърдата земя, означават тези, които малко са слушали Евангелието, както и тези, които са равнодушни към тази проповед и са ожесточили своето сърце. Птиците, които са изкълвали падналите край пътя семена, означават начина на живот на хората, съблазните на злото и желанията на плътта. Семената, паднали между камъните, това са тези емоционални души, които бързо приемат новото учение и също. Толкова бързо се отказват от истината, натъквайки се на трудностите й. Реалностите на живота, съответстващ на тази истина, на тях не им стигат духовни постижения. Семената, паднали сред плевелите, означават тези, които ги влекат истините на Евангелието, те са склонни да следват неговите учения, но им пречат надменността от собствения им живот, ревността, завистта и перипетиите на човешкото съществуване. Тези семена, които са паднали на добра почва и носят плодове, едни 30, други 60 пъти, а някои 100 пъти, означават различна природна способност на мъжете и жените, в различна степен надарени с духовно озарение да разберат истината и да се отзоват на духовните учения. 1.5.1.2.4.1690.2, когато Натанаил замлъкна, сред апостолите и техните съратници се разгоря сериозен спор. Избухнаха разгорещени дебати, някои отстояваха правилността на тълкуването, предложено от Петър, докато почти толкова спорещи защитаваха обяснението на Натанаил. В това време Петър и Натанаил се оттеглиха в къщата, където продължиха настойчивите и решителни опити да се убедят един други го. 1.5.1.2.5.1690.3, учителят позволи на тези разногласия да достигнат апогея си, след това плясна с ръце и ги извика при себе си. Когато отново се събраха около него, той каза, преди да ви разкажа за тази притча, иска ли някой от вас да добави нещо? За миг настъпи тишина, след което Тома произнесе, да, учителю, аз бих искал да кажа няколко думи. Помня, че някога ти ни предупреждаваше да се пазим именно от това. Ти ни казваше, че примерите, които използваме в своите проповеди, трябва да бъдат истински истории, а не измислици. Че трябва да избираме тази история, която по най-добър начин. Илюстрира една централна и най-важна истина, която ние бихме искали да разкрием на хората, и че използвайки така своя разказ, ние не трябва да се опитваме да извлечем духовния смисъл от всичките му второстепенни детайли. Аз смятам, че и Петър, и Натанаил грешат в своите тълкувания на дадената притча. Аз се възхищавам от тяхната способност да предлагат свои тълкувания, но твърдо съм уверен, че всякакви опити да се извлекат духовни аналогии от всички елементи на притчата, заимствана от природата, могат само да доведат до объркване и до сериозно изкривяване на разбирането на истинската цел на такава притча. Моята правота напълно се потвърждава от това. Че ако преди един час всички ние бяхме единодушни, то сега се разделихме на две групи, придържащи се към различни мнения по повод на тази притча, при което толкова ревностно отстояваме своите възгледи, че това, по-моему, не ни дава възможност докрай да осъзнаем великата истина, която си имал предвид, когато разказваше на народа тази притча, за която в последствие ни помоли да изкажем своето мнение. 1.5.1.2.6.1691.1 След думите на Тома всички притихнаха. Той ги накара да си спомнят на какво ги учеше Исус в предишните случаи и преди Исус да продължи да говори. Андрей стана и каза, аз съм уверен, че Тома е прав и бих искал да ни разкаже какъв смисъл придава той на притчата за сеча. Исус кимване даде на Тома знак да продължи и той каза, братя мой, аз не исках да удължавам това обсъждане, но ако вие искате, ще кажа следното. Предполагам, че тази притча прозвуча, за да ни научи на една велика истина. И тази истина се състои в това. Че колкото и предано и действено да изпълняваме нашето божествено поръчение, нашето
учение на Евангелието за царството ще се съпровожда от променлив успех и че всички подобни различия в резултатите се обясняват непосредствено с условията, които са заключени в обстоятелствата на нашето служене, обстоятелства, които са ни почти напълно неподвластни. 1.5.1.2.7.1691.2, когато Тома замлъкна, повечето от неговите другари проповедници бяха вече почти готови да се съгласят, даже Петър и Натанаил се устремиха към него, за да поговорят с него, когато Исус стана и каза: «Браво, Тома, ти проникна в истинския смисъл на притчата». Но и Петър и Натанаил донесоха не по-малка полза, защото показаха цялата опасност от опитите да превръщат моите притчи в алегории. В своята душа вие можете с полза за себе си да давате воля на умозрителни фантазии, но правите грешка, когато се стремите да използвате такива изводи в своите публични уроци. 1.5.1.2.8.1691.3. Сега, когато напрежението спадна, Петър и Натанаил се поздравиха взаимно за своите тълкувания и, с изключение на близнаците Алфееви, всеки от апостолите се опита да предложи собствено обяснение на притчата за сеяча, преди да отиде да си легне. Даже Юда Искариот предложи крайно правдоподобно тълкуване. 12-те често се опитваха да изтълкуват помежду си притчата на учителя като алегория, но те никога не възприемаха такива разсъждения сериозно. Тази вечер донесе на апостолите и техните другари огромна полза, още повече, че от това време нататък Иисус все по-често използваше притчи в своите публични проповеди. 3. Още за притчите. 1.5.1.3.1.1691.4. На апостолите до толкова им харесаха притчите, че цялата следваща вечер беше посветена на по-нататъчно обсъждане на притчите. Исус откри вечерната беседа с думите: «Мои възлюбени, когато учите, винаги вземайте под внимание конкретни хора, за да приспособите излъганата истина към тези умове и сърца, които ви чуват. Когато стоите пред тълпа хора с различни интелектуални способности и темперамент, не можете да се обръщате с отделна реч към всеки от слушащите, но можете да разкажете история, предаваща смисъла на вашето учение. И всяка група, даже всеки индивид, ще бъдат способни по-своему да изтълкуват вашата притча в съответствие със своите интелектуални и духовни способности. Нека свети вашият огън, но това трябва да се прави мъдро и внимателно. Никой, който запалва лампа, не я покрива със съд и не я крие под леглото, напротив, слагате на поставка, за да могат всички да видят светлината. Позволете ми да ви кажа, няма нищо тайно в Царството Небесно, което да не стане явно, и няма нищо скривано, което някога да не стане известно. С времето над всичко това ще бъде хвърлена светлина. Мислете не само за народа, как той чува истината, бъдете внимателни и към себе си, към това, как чувате вие. Помнете това, за което много пъти съм ви говорил: този, който има, ще получи още повече, на този, който няма, ще се отнеме и това, което има. 1.5.1.3.2.1692.1. На съвременен език по нататъчното обсъждане на притчите и новите наставления относно техните тълкувания може накратко да се изрази последния начин. 1.5.1.3.3.1692.2.1. Иисус не съветваше да се използват басни и алегории при обучението на евангелските истини. Но той препоръчваше широко използване на притчи, особено на притчи, заимствани от природата. Той отбеляза ценността на използването на аналогията, съществуваща между природния и духовния светове, като средство за обучение на истината. Той често наричаше света на природата нереална и изплъзваща се сянка на духовните реалности. 1.5.1.3.4.1692.3.2. Иисус разказа 3-4 притчи от свещените книги на юдеите, като обърна внимание на това, че този начин на обучение не е нещо ново. При все това то стана практически нов метод на обучение в този вид, в който Исус го използваше от това време нататък. 1.5.1.3.5.1692.4.3. Обяснявайки на апостолите ценностите на притчите, Иисус обърна внимание на няколко аспекта. 1.5.1.3.6.1692.5. Притчата позволява едновременно да се обръщате към съвършено различни нива на разума и духа. Притчата стимулира въображението, изисква проницателност и подбужда към критичен размисъл, че поощрява отзивчивостта, без да предизвиква антагонизъм. 1.5.1.3.7.1692.6. Притчата започва с известни неща и води към постигането на неизвестното. Притчата използва материалното и природното като средства за запознанство с духовното и свръхматериалното. 1.5.1.3.8.1692.7. Притчите помагат за приемането на непредубедени нравствени решения. Притчата заобикаля много предразсъдъци и милосърдно внедрява в съзнанието нова истина, при което всичко това се съпровожда с минимална самозащита на възмутеното съзнание.
1.5.1.3.9.1692.8, за да бъде отхвърлена истината, заключена в метафоричната аналогия, се изисква съзнателно интелектуално действие, осъществявано въпреки чисто сърдечното съждение и честното решение на човека. Причета кара слушащия да се замисли. 1.5.1.3.1.0.1692.9. Използването на иносказателна форма на обучение позволява на учителя да запознава с нови и даже поразителни истини. В същото време в значителна степен да избегне полемиката и външните сблъсъци с традицията и признатите авторитети. 1.5.1.3.1.1693.1. Предимството на притчата се заключава също и в това, че тя укрепва в паметта истината при последващ сблъсък с вече познати епизоди. 1.5.1.3.1.2.1693.2. По такъв начин Исус се стремеше да запознае своите последователи с много от причините, лежащи в основата на неговата практика на все по-широко използване на иносказания в своето публично обучение. 1.5.1.3.1.3.1693.3. Към края на вечерния урок Исус за пръв път коментира притчата за сеча. Той каза, че в притчата се говори за две неща. Първо, тя представлява анализ на неговото собствено служене до това време и прогнозата какво може да го очаква в бъдеще в оставащия период от неговия земен живот. Второ, тя е и намек за това, какво могат да очакват от своето служене апостолите и другите посланици на царството с течение на времето според това, как едно поколение ще смени друго. 1.5.1.3.1.4.1693.4. Исус се обръщаше към причита и като към най-доброто възможно опровержение на преднамерените опити на религиозните власти от Йерусалим да внушат на народа, че целият му труд се осъществява с помощта на демони и княза на дяволите. Обръщението към природата разрушаваше такива твърдения, тъй като по онова време хората разглеждаха всички естествени явления като резултат от прякото въздействие на духовни същества и свръхестествени сили. Освен това той реши да се възползва от този метод на обучение за това, защото това му позволяваше да провъзгласява най-важните истини на тези, които искат да познаят по добрия път, и заедно с това даваше на неговите врагове по-малко поводи за нападки и обвинения. 1.5.1.3.1.5. Преди да пусне апостолите да си легнат, Исус каза, а сега ще ви разкажа последната част на притчата за сеча. Бих искал да ви проверя, да видя как ще я възприемете. Царството небесно е подобно на човека, който е хвърлил добро зърно в земята, и докато той е спял през нощта и се е занимавал със своите дела през деня, семето е поникнало и расло и макар че той не е знаел как е станало това, растението започнало да носи плодове. Отначало се появили листа, след това клас, след това пълно зърно в класа. А след това, когато зърното озряло, той се хванал за сърпа и жътвата била завършена. Който има уши, нека слуша. 1.5.1.3.1.6.1693.6. Много пъти апостолите споменаваха тези думи, но учителят никога не се връщаше към последната част на притчата за сеяча. 4. Новите притчи край морето. 1.5.1.4.1.1693.7. На следващия ден Исус отново учеше хората, като се обърна към тях от лодката. Царството небесно е подобно на човек, посел в полето добри семена, докато спял, дошъл враг, посел между пшеницата плевели и побързал да си отиде. И когато пшеницата израснала и озряла, израснали и плевелите. Тогава дошли слугите при собственика на земята и казали, господине, та ти посев полето добри семена. Откъде се взеха тези плевели? А той им казал, врагът направи това. Тогава слугите попитали своя господар, искаш ли да отидем и да ги изтръгнем? Но в отговор той им казал, не, не искам, защото заедно с плевелите ще изтръгнете и пшеницата. Нека растат и едните, и другите заедно, а когато дойде време за жътва, аз ще кажа на жътварите, отначало оженете плевелите, свържете ги в снопове и ги изгорете, а зърното съберете в моята житница. 1.5.1.4.2.1693.8. Отговаряйки на няколко въпроса, Иисус разказа още една притча. Царството небесно е подобно на зърно от синап, което човекът е посадил на своето поле. Зърното от синап е по-малко от всички семена, но когато порасне, то става най-голямото от всички градински растения и прилича на дърво, в клоните на което могат да си почиват небесните птици. 1.5.1.4.3.1694.1. Царството небесно е подобно на закваска, която жената замеси в три мери брашно така, че всичкото тесто било преобразено. 1.5.1.4.4.1694.2. Царството небесно е подобно на съкровище, зарито в полето, което го е намерил човек. От радост той отишъл и продал всичко, което имал, за да купи това поле. 1.5.
1694,3 още, царството небесно е подобно на търговец, търсещ хубав бисер. Когато намерил един скъпоценен бисер, той отишъл, продал всичко, което имал, и купил този необикновен бисер. 1,5, 1,4, 6, 1694,4 още, царството небесно е подобно на мрежа, хвърлена в морето, в която се е хванала най-различна риба. Когато мрежата се напълнила, рибарите я изтеглили на брега. След това седнали и избрали хубавата риба в кошници, а лошата изхвърлили. 1,5, 1,4, 7, 1694,5 много други притчи разказа на хората Исус. Фактически започвайки от това време, той рядко прибягваше към някакъв друг метод за обучение на народа. В своите публични изказвания той говореше с притчи, а на вечерните занятия попълно и подробно развиваше своите учения пред апостолите и евангелистите. 5. Посещението на Хереса. 1,5, 1,5, 1,1694,6 множеството продължи да пристига цялата седмица. В събота Исус побърза да се оттегли в планината, но с настъпването на неделната сутрин тълпите се върнаха. Исус излезе пред тях през деня, след проповедта на Петър, и, завършвайки да говори, каза на апостолите, тълпата ме умори, да отидем на другия бряг, за да можем да си починем един ден. 1,5, 1,5, 2, 1,694,7 пресичайки езерото, те попаднаха в една от онези силни и внезапни бури, които са толкова характерни за Галилейското езеро, особено по това време на годината. Водната маса на езерото се намираше почти на 700 фута под морското равнище и беше обрежена от високи брегове, особено на запад. От езерото нагоре, към планините, водят стръмни проломи и вследствие на това, чева. Течение на деня нагретият въздух се издига, оставайки в един джоб над езерото, след залез слънце потоците на изтиващия въздух нарядко се устремяват от проломите към езерото. Такъв бурен вятър бързо се надига и понякога също толкова внезапно стихва. 1,5, 1,5, 3, 1,694,8 именно в такава буря попадна лодката, превозваща Исус на другия бряг в тази неделна вечер. Три други лодки с някои от младите евангелисти ги следваха. Бурята беше жестока независимо от това, че се ограничаваше в този район на езерото, на западния бряг нямаше никакви признаци на буря. Вятърът беше толкова силен, че вълните започнаха да блъскат лодката. Мощен порив на вятъра скъса платното, преди апостолите да могат да го свият, и сега те изцяло зависеха от веслата и, натискайки ги, се устремиха към брега, намиращ се на разстояние малко над 2,5 км. 1,5, 1,5, 4, 1,694,9 в това време Исус спеше на кърмата под неголем навес. Учителят беше уморен, когато отплуваха от Витсаида, и той се разпореди да го превозят до другия бряг именно, за да си почине. Тези бивши рибари бяха силни и опитни гребци, но те попаднаха в една от най-жестоките бури в своя живот. Въпреки че вятърът подмяташе лодката като играчка, Исус спеше непробудно. Петър седеше на дясното гребло редом с кърмата. Когато лодката започна да се пълни с вода, той остави веслото и, хвърляйки се към Исус, започна силно да го раздрусва, за да го събуди, и когато Исус се събуди, му каза, «Учителю, не знаеш ли, че попаднахме в силна буря? Ако не ни спасиш, всички ще загинем». 1,5, 1,5, 1,695,1 излизайки на дъжда, Исус погледна отначало Петър, а след това насочи поглед в тъмнината към бурещите се със стихията. Гребци, след което отново премести поглед към Симон Петър, който от вълнение още не се беше върнал при своето весло, и каза, защо всички сте обхванати от страх? Къде ви е вярата? Тихо, успокойте се. Исус не успя да изкаже на Петър и останалите апостоли своето порицание, не успя да призове Петър да търси мир, за да успокои своята развълнувана душа, когато изведената от равновесие атмосфера, придобивайки устойчиво състояние, се успокои и се установи пълно безветрие. Почти веднага бушуващите вълни стихнаха, а черните облаци, изливайки кратък дъжд, се разпръснаха и на небето заблестяха звезди. Доколкото можем да съдим, всичко това беше чисто съвпадение, но апостолите, особено Симон Петър, винаги смятаха този епизод за чудо на природата. В това време хората с особена лекота вярваха в природни чудеса, доколкото бяха твърдо уверени, че всички природни явления се намират в подчинение на духовни сили и свръхестествени същества. 1,5, 1,5, 6, 1,695,2 Исус разясни на 12-те, че се е обърнал към техния объркан дух, към техния размътен от страх разум, че изобщо не е повелявал на стихите да се подчинят на неговите думи, но всички беше напразно. Последователите на учителя винаги се придържаха към своето собствено тълкуване на всякакви подобни съвпадения. От този ден те бяха уверени, че учителят притежава абсолютна власт над природните стихии.
Петър винаги неуморно повтаряше, че даже ветровете и вълните му се подчиняват. 1.51.57.1695.3 беше вече късно, когато Исус и неговите апостоли достигнаха брега и тъй като беше тиха и ясна нощ, то всичките останаха да почиват в лодките и излязоха на брега едва сутринта малко. След изгрев слънце. Когато се събраха общо около 40 човека, Исус каза, хайде да се изкачим на тази планина и да прекараме там няколко дни, обсъждайки проблемите, стоящи пред царството на Отеца. 6. Лудият от Хереса. 1.51.61.1695.4, макар че източният бряг в по-голямата си част плавно преминаваше в започващите зад него планини, този район представляваше стръмен склон и на някои места брегът рязко се спускаше в езерото. Като посочи съседния хълм, Исус каза, да се качим на този склон и да закусим, а след това ще потърсим укритие за отдих и беседи. 1.51.62.1695.5, целият склон беше покрит с изсечени в скалите пещери. Много от тези ниши бяха древни гробища. Приблизително на половината път нагоре, на неголямо, сравнително равно място, се намираше гробището на селцето Хереса. Когато Исус и неговите съратници минаваха край това гробище, към тях се втурна един луд, който живееше в планинските пещери. Този лишен от ум човек беше добре известен по тези места, някога той беше окован в окови и вериги и заточен в една от пещерите. Отдавна беше разбил своите окови и свободно бродеше сред гробовете и изоставените гробници. 1.51.63.1696.1 Този човек на име Амос страдаше от циклична формана. Психично разстройство. В дългите периоди на прояснение на съзнанието той намираше някакви дрехи и напълно нормално се. Грижеше за своите събратя. По време на един от тези периоди на прояснение на съзнанието той отиде в Вицаида, където чу проповедта на Исус и апостолите, и от това време частично повярва в Евангелието на Царството. Но скоро настъпи буйна фаза на заболяването и той се скри в гробището, където стенеше и силно крещеше, плашейки със своето поведение всички, с които се срещаше. 1.51.64.1696.2 Когато Амос позна Исус, той падна на колене и възкликна, аз те познавам, Исус, но съм обладан от много бесове и те заклевам да не ме мъчиш. Този човек действително вярваше, че неговите периодически душевни страдания проникваха в него, овладявайки разума и тялото му неговите беди бяха основно от емоционален характер, мозъкът му не беше поразен от сериозно заболяване. 1.51.65.1696.3 Гледайки надолу към човека, пълзящ в краката му като животно, Исус се наведе, хвана го за ръка, накара го да стане и каза, Амос, ти не си обладан от дявола, ти вече знаеш благата вест, че си. Син Божий, аз ти повелявам да се отървеш тази магия. И когато Амос чу тези думи на Исус, стана такава трансформация на неговия разум, че към него веднага се върна здравият разсъдък и способността му за нормално владеене на своите емоции. Към това време се събра огромна тълпа жители на близкото село и тези хора, към които се присъединиха спусналите се от планината свинари, в изумление гледаха лудия вече в здрав ум и непринудено беседващ с Исус и неговите последователи. 1.51.66.1696.4 Докато свинарите бързаха към селото, за да разкажат за осмиряването на лудия, кучетата се нахвърлиха на неголямо, останало. Без надзор стадо от приблизително 30 свине и ги притиснаха до стръмния бряг, от който повечето свине изпопадаха в езерото. Именно това случайно происшествие съвпаднало с присъствието на Исус и привидно чудодейното изцеление на лудия, породи легендата, че Исус излекувал Амос, като изгонил от него легиони бесове и че тези бесове се вселили в стадо свине, като ги накарали веднага да се хвърлят от стръмния бряг в езерото към собствената си гибел. До края на деня свинарите разнесоха тази новина и цялото село им повярва. Амос не се съмняваше в техните думи. Той видя как скоро след усмиряването на неговото неспокойно съзнание свинете паднаха от стръмния склон и винаги вярваше, че те са носили в себе си същите тези зли духове, които така дълго предизвикваха в него болести и го мъчеха. И това имаше голямо значение за необратимостта на неговото оздравяване. Толкова вярно е и това, че всички апостоли на Исус, с изключение на Тома, съзираха пряка връзка между случая с свинете и излекуването на Амос. 1.51.67.1696.5 Исус не получи дългоочакваната почивка. Голяма част от деня го обграждаха тези, които идваха в отговор на чутото за излекуването на Амос, привлечени от разказа за демоните, оставили този луд и вселили се в стадо свине. Така след само една нощ на отдих рано сутринта във вторник Исус и неговите приятели ги събуди делегация от друговерци, занимаващи се със свиневътство, които дойдоха да молят Исус да ги напусне.
Обръщайки се към Петър и Андрей, техният представител каза: «Рибари от Галилея, оставете ни и вземете със себе си своя пророк. Ние знаем, че той е свят човек, но боговете на нашата страна не го знаят и нас ни грози загуба на много. Свине! Ние сме обхванати от страх пред вас и затова ви молим да си отидете от тук». Чувайки тези думи, Иисус каза на Андрей да се върнем у дома. 1 Петър 1:6-8, 1697:1, когато вече бяха готови да тръгнат на път, Амос започна да моли Иисус да го вземе със себе си, но учителят не се съгласи. Иисус каза на Амос: «Не забравяй, че ти си син Божий. Върни се при твоите хора и им покажи какви велики неща е извършил за теб Бог». И Амос започна да странства, като разказа как Иисус е изгонил легиони бесове от неговата неспокойна душа и как тези зли бесове са се вселили в стадо свине, като веднага ги отвели към гибел. И той не спря, докато не обиколи всички градове на Декаполис, като възвестяваше за великите дела, извършени за него от Иисус. Книгата Орантия. Документ 151, части съдържание. Документ 153. Документ 152. Събитията довели до кризата в Капернаум. 1 Петър 2:0-1, 1698:1, когато във вторник сутринта лодката на Исус пристигна на брега, него го чакаше огромна тълпа хора, тъй като веста за излекуването на Амос, лудия от Хереса, вече беше достигнала Витсаида и Капернаум. В тази тълпа бяха и новите наблюдатели от Иерусалимския Синедрион, пристигнали в Капернаум, за да намерят повод за арестуването и осъждането на учителя. Докато Исус разговаряше с тези, които дойдоха тук, за да го поздравят, един от управителите на синагогата, Иаир, си проби път през тълпата и, падайки на колене, хвана Исус за ръка, молейки го да побърза с него, казвайки: «Учителю, моята малка дъщеря, моето единствено дете, лежи вкъщи и умира. Аз те моля да дойдеш и да я излекуваш». Когато Исус чу молбата на бащата, той каза: «Ще дойда с теб». 1 Петър 2:0-2, 1698:2, Иисус тръгна с Иаир и множество хора, чули молбата на бащата, го последваха, за да видят какво ще стане. Той вече се приближаваше към дома на управителя на синагогата, когато, докато си пробиваше път пред стълпата по тясната улица, Иисус внезапно спря и възкликна: «Някой ме докосна». И когато окръжаващите го започнаха да отричат, че са го докосвали, Петър каза: «Учителю, ти виждаш, че тълпата напира към теб така, че може да ни смаже, а казваш: „Някой ме докосна“. Какво имаш предвид?» Тогава Исус каза: «Попитах кой ме е докоснал, защото почувствах, че жива енергия излезе от мен». Като се огледа, Исус забеляза стоящата наблизо жена, която, приближавайки се към него, падна на колене и каза: «Години страдах от жестоко кръвотечение. Много изтърпях от куп лекари, изгубих цялото си състояние, но никой не можа да ми помогне. Тогава чух за теб и си помислих, че ако поне се докосна до края на твоята дреха, то непременно ще се излекувам. Затова се устремих заедно с тълпата и, оказвайки се редом с теб, учителю, се докоснах до края на твоята дреха и станах здрава. Знам, че съм се избавила от своя недък». 1 Петър 2:0-3, 1698:3, когато Исус чу това, той хвана жената за ръка и, вдигайки я, каза: «Дъще, вярата ти те излекува, иди си с мир». Именно вярата на тази жена, а не нейното докосване, я направи здрава. И този случай е добра илюстрация за многото привидно чудодейни изцеления, които се случваха в течение на земния живот на Исус, но които той по никакъв начин не извършваше по своя воля. Времето показа, че тази жена действително се избави от своята болест. Нейната вяра беше от такъв характер, че тя веднага получи достъп до съзидателната енергия, заключена в учителя. Притежавайки такава вяра, всичко, което беше нужно да направи, беше да се приближи до учителя. Нямаше никаква необходимост да се докосва до неговата дреха, това отразяваше само суеверната страна на нейната вяра. Иисус повика при себе си тази жена, Вероника от Кесария Филипова, за да поправи две погрешни мнения, които можеха да останат в нейното съзнание или да се укрепят в представите на свидетелите на това изцеление. Той не искаше Вероника да си отиде с мисълта, че е бил почетен нейният страх, съпровождащ опита крадешком да получи изцеление, или нейното суеверно докосване до дрехата. Той искаше всички да знаят, нея е изцели чистата, жива вяра. 1 В дома на Иаир. 1 Петър 2:1-1699:1, понятно е, че Иаир силно преживяваше поради това забавене, затова, ускорявайки крачка, те побързаха към дома му. Но не успяха да влязат в двора на управителя, когато насреща им излезе един от неговите слуги и каза: «Не тревожи учителя, твоята дъщеря умря».
Но Исус като че ли остави слугата без внимание, защото, вземайки със себе си Петър, Яков и Йоан, той се обърна и каза на разбития от мъка баща: не бой се, само вярвай. Влизайки в дома, той завари там вече флейтистите и оплаквачките, те вдигаха неуместен шум, тук се намираха ридаещите и стенещи роднини. Извеждайки всички оплаквачки от стаята, той влезе там заедно с бащата, майката и тримата апостоли. Каза на оплаквачките, че девойката не е умряла, но те му се изсмяха. След това Исус се обърна към майката, казвайки: твоята дъщеря не е умряла, тя само спи. И когато всичко в дома утихна, Исус, качвайки се горе, където лежеше детето, го хвана за ръка и каза: дъще, казвам ти, събуди се и стани. И когато момиченцето чу тези думи, веднага стана и премина през стаята. Скоро тя излезе от вцепенението и Исус се разпореди да я нахранят, защото отдавна не беше яла. 1.5.2.1.2.1699.2 Предвид това, че в Капернаум се водеше силна пропаганда против Исус, той извика семейството и обясни, че момичето се е намирало в състояние на кома след продължителната треска и той само е събудил, а не е възкресил от мъртвите. Това, което Исус казваше, опитвайки се да обясни много от тези мними чудеса, не направи голямо впечатление на неговите последователи. Те вярваха във вълшебство и при първа възможност приписваха на Исус поредното чудо. Исус и апостолите се върнаха във Витсаида, след като той специално им заповяда на никого да не разказват за случилото се. 1.5.2.1.3.1699.3 Когато той излезе от дома на Яир, двама слепи, които водеха за ръка едно нямо момче, тръгнаха след него, молейки за изцеление. В този период славата на Исус като целител достигна своя зенит. Където и да се появеше той, го чакаха болни и страдащи. Учителят вече изглеждаше измъчен и всичките му другари започнаха да се безпокоят, че продължаването на обучението и лечителството може да го доведе до пълно изнемогване. 1.5.2.1.4.1699.4 Апостолите на Исус, а да не говорим за обикновените хора, не можеха да разберат същността и атрибутите на този богочовек. Точно по същия начин и нито едно от последващите поколения не можа да оцени правилно събитията, които станаха на земята в посвещението на Исус Назарянин. Нито на науката, нито на религията никога няма да се предостави възможността да узнае какво представляваха тези забележителни събития по простата причина, че такава необичайна ситуация никога няма да се повтори, нито в този, нито в който и да е друг свят на Небадон. Никога, в нито един от световете от цялата тази вселена, няма да се появи същество в образа на смъртна плът, която едновременно да съдържа в себе си всички атрибути на съзидателна енергия в съчетание с духовни способности, излизащи извън пределите на времето и на повечето от другите материални ограничения. 1.5.2.1.5.1700.1 Никога, нито до появата на Исус на земята, нито след това, не е било възможно да се осигури с толкова много нагледни резултати силната и жива вяра на смъртните мъже и жени. За да възпроизведем тези явления, ние би трябвало да се окажем в самото присъствие на Михаил, Създателя, при това такъв, какъвто той беше в онези дни, Синът човешки. Така и днес, когато неговото отсъствие изключва подобни материални проявления, вие трябва да се въздържате да налагате някакви ограничения на възможното проявление на неговото духовно могъщество. Макар че учителят отсъства като материално същество, той присъства като духовно влияние в сърцата на хората. Отивайки си от света, Исус осигури на своя дух възможност да живее редом с духа на своя Отец, който пребивава в разума на всички хора. 2. Нахранването на 5000. 1.5.2.2.1700.2 През деня Исус продължаваше да учи народа, а вечерите наставляваше апостолите и евангелистите. В петък той обяви неделен отпуск, за да могат всички негови последователи да прекарат няколко дни със своите семейства или при приятели, преди да се приготвят за тръгване към Йерусалим за Пъската. Но повечето от половината от неговите ученици отказаха да го оставят, а количеството хора с всеки ден се увеличаваше до толкова, че Давид Зеведеев вече искаше да построи нов лагер, но Исус отказа да даде съгласието си. Учителят така малко отдъхна за съботата, че сутринта в неделя, 27 март, той се опита да се избави от тълпата. Няколко евангелисти бяха оставени да говорят с народа, докато в това време Исус и 12-те се канеха незабелязано да отидат на противоположния бряг на езерото, където в един от красивите паркове на юг от Витсаида Юлия те се надяваха да получат почивката, от която толкова се нуждаеха. Този район беше любимото място за отдих на жителите на Капернаум. Всичките бяха добре запознати с тези паркове на източния бряг. 1.5.2.2.1700.3, но хората това не ги удовлетворяваше. Те забелязаха в каква посока отплава лодката на Исус и, наймайки свободни лодки, се отправиха да го догонят. Тези, които останаха без лодки,
тръгнаха пеша край северния край на езерото. 1-5-2-2-3-1700,4 към вечерта повече от 1000 души откриха учителя. Един от парковете, Исус се обърна към тях с кратка реч, след което го смени Петър. Много от тези хора донесоха със себе си храна и след вечеря се разделиха на групи, с които се занимаваха апостолите и учениците на Исус. 1-5-2-2-4-1700,5 в понеделник по обед тълпата вече превишаваше 3000 души, при което хората продължаваха да пристигат до късно вечерта, водейки със себе си всевъзможни болни. Стотици интересуващи се от Исус хора, тръгнали за празнуване на Пасхата, планираха да спрат в Капернаум, за да видят и чуят учителя, и просто не искаха да се примирят с разочарованието. Към обед в сряда тук, в парка на Югодвица и Даюлия, се събраха около 5000 мъже, жени и деца. Времето беше хубаво, сезонът на дъждовете по тези места беше на свършване. 1-5-2-5-1700,6 Филип осигури за Исус и 12-те тридневен запас провизии, поверени на юношата Марк, техния помощник. Към обед на този ден, третия поред, запасите храна, които около половината от събралия се тук народ бяха взели със себе си, бяха почти свършили. В разпореждане на Давид Зеведеев нямаше палатков лагер, където да нахрани и настани народа, а и Филип нямаше запасите от храна, необходими за такова множество. Но независимо от глада хората не искаха да си отидат. Говореше се шепнешком, че Исус, искайки да избегне неприятности както от страна на Ирод, така и от страна на иерусалимските водачи, е избрал този спокоен район извън пределите на юрисдикцията на всички свои врагове като подходящо за своето короноване място. Всеобщата възбуда растеше с всеки час. На Исус не беше казана нито една дума, макар че той, разбира се, знаеше за всичко, което става. Даже 12-те апостоли все още страдаха от подобни представи, още повече младите евангелисти. От апостолите опитът да бъде провъзгласен Исус за цар поддържаха Петър, Йоан, Симон Зилот и Юда Искариот. Против този план се обявяваха Андрей, Яков, Натанаил и Тома. Матей, Филип и близнаците Алфееви не заемаха определена позиция. Идеята за короноването излизаше от един от младите евангелисти, Йоав. 1-5-2-2-6-1701,1 Такива бяха обстоятелствата, стекли се към 5 часа през деня в сряда, когато Исус помоли Яков, Алфеев да повика Андрей и Филип. Исус каза, какво да правим с народа. Вече 3 дни, откакто са с нас, и много от тях са гладни. Те нямат храна. И Андрей, опасяващ се, че планът за коронуването ще бъде осъществен, побърза да се съгласи с Филип. Вярно, учителю, аз смятам, че по-добре би било да пуснеш народа, за да могат хората да отидат да си купят храна, а ти да можеш през това време да си починеш. Към това време към него се присъединиха останалите апостоли. Тогава Исус каза, но аз не искам да ги изпратя гладни, нима не можете да ги нахраните. Това беше вече много за Филип, който веднага отвърна, учителю, къде в това пусто място можем да купим хляб за такава тълпа. И 200 динария не биха стигнали за една трапеза. 1-5-2-2-7-1701,2 преди апостолите да успеят да се изкажат, Исус се обърна към Андрей и Филип с думите, аз не искам да отпращам. Хората. Ето ги там, като овце без пастир. Бих искал да ги нахраня. Каква храна имаме? Докато Филип разговаряше с Матей и Юда, Андрей намери юношата Марк, за да изясни какво е останало от техния запас с продоволствия. Връщайки се, той каза, при юношата са останали само 5 чемичени хляба и 2 сушени риби, и Петър веднага добави, и ние още не сме вечеряли. 1-5-2-2-8-1701,3 известно време Исус мълча. Погледът му беше отсъстващ. Мълчаха и апостолите. Внезапно Исус се обърна към Андрей и каза, донеси ми хляба и рибата. И когато Андрей донесе на Исус кошницата, учителят каза, кажи на хората да седнат на тревата на групи от по 100 човека и назначи на всяка група по един старши, а самият ти доведи тук всички евангелисти. 1-5-2-2-9-1701,4 Исус взе в ръцете си хлябовете и, благославяйки ги, разчупи хляба и даде на апостолите, които го предадоха по-нататък на своите другари, които на свой ред го отнесоха на народа. Така Исус разчупи и раздаде и от рибата. И всички хора ядоха и се наситиха. Когато свършиха да ядат, Исус каза на учениците, съберете останалите парчета, за да не се загуби нищо. И тогава те събраха остатъците, на тях им останаха 12 пълни кошници. В това удивително угощение взеха участие около 5000 мъже, жени и деца. 1-5-2-2-1-0-1702,1 Това е първото и единствено материално чудо, сътворено от Исус в резултат от осъзнат, предварително съставен план.
Вярно е, че неговите ученици бяха склонни да наричат чудеса много неща, които не бяха такива, но това събитие действително беше проявление на свръхестествена помощ. Както ни обясниха, в дадения случай Михаил умножи хранителните елементи така, както прави това винаги, ако не се смята отстраняването на фактора време и зримия канал на живота. 3. Коронуването. 1.5.2.3.1.1702.2. Насищането на 5000 за сметка на. Свръхестествена енергия стана още един от случаите, когато станалото е било резултат на обединение на човешкото съчувствие и съзидателна енергия. Сега, когато тълпата напълно се насити и славата на Исус мигновено нарасна благодарение на това изумително чудо, планът за принудително коронуване на учителя и провъзгласяването му за цар вече не се нуждаеше от лично ръководство. Изглеждаше, че тази идея се е разпространила в тълпата подобно на епидемия. Реакцията на народа спрямо внезапното и впечатляващо удовлетворяване на неговите физически нужди беше всеобхватна и преобладаваща. От векове евреите ги учеха, че след идването на Месията, сина Давидов, земята отново ще се изпълни с мляко и мед и че те ще бъдат дарени с хляба на живота, както някога техните предци, семанната небесна, която, както се смяташе, е падала над тях в пустинята. И нима всички тези надежди не се изпълняваха направо пред очите им. Когато тези гладни, изтощени хора престанаха да се хранят с чудодейната храна, ги обхвана само един общ порив, ето нашия цар. Чудотворният избавител на Израил се яви. В очите на тези простодушни хора способността да се нахранят даваше правото да властваш. И за това не е чудно, че, завършвайки пиршеството, тълпата стана като един и закрещя, да го направим цар. 1.5.2.3.2.1702.3. Този мощен възглас въодушеви Петър и тези апостоли, които все още се надяваха да видят Исус заявяващ своите права за владичество. Но на тези лъжливи надежди беше съдено скоро да се разсеят. Не успя да замлъкне ехото от викове на хората, отразени от съседните скали, когато Исус се изкачи на един огромен камък. Вдигна дясната си ръка и, карайки тълпата да стихне, каза: «Деца мои, вашите намерения са благи, но вие сте късогледи и мислите материално». Настъпи всеобща пауза, този галилеец величествено се възвисяваше в очарователните лъчи от залязващото източно слънце. Всичко в неговия облик бе царско, когато той продължи своето обращение към затаилата дъх тълпа: «Вие желаете да ме направите цар не за това, защото вашите души са озарени от великата истина, а за това, защото вашите стомаси са напълнени с хляб. Колко пъти съм ви казвал, че моето царство не е от този свят. Царството небесно, което ние провъзгласяваме, е духовно братство и никой не е властен над него, сядайки на материален престол. Моят небесен отец е всемогъщ и премъдър властващ над това духовно братство на Божиите синове на земята. Нима толкова лошо съм ви разкрил отеца на духовете, че сте готови да го направите син в плътта. Вървете си вкъщи. Ако ви е нужен цар, нека в сърцето на всеки от вас да се възцари отецът на небесните светила като всеобщ духовен господар». 1.5.2.3.3.1702.4. След тези думи на Исус тълпата се разпръсна поразена и обезкуражена. От този ден много от тези, които вярваха в него, се отвърнаха от Исус и повече не го следваха. Апостолите се лишиха от дар слово, в мълчание гледаха те 12-те кошници с остатъците от храната, само техният помощник Марк произнесе, и той се отказа да стане наш цар. Преди да се отдели в самота в планината, Исус се обърна към Андрей и каза: «Връщай се със своите другари в дома на Заведей и се моли с тях, особено за твоя брат Симон Петър». 4. Нощното видение на Симон Петър. 1.5.2.4.1.1703.1. Останали без своя учител, изпратени назад сами, апостолите седнаха в лодката и в мълчание загребаха в посока към Витсаида на западния бряг на езерото. Повече от всички тях беше съкрушен и отчаян Симон Петър. Те почти не разговаряха, всеки мислеше за учителя, намиращ се в самота в планината. Нима той ги изостави. Никога преди той не беше отпръщал всички и отказвал да отиде с тях. Какво можеше да означава всичко това? 1.5.2.4.2.1703.2. Тъмнината се спусна над тях и появилият се силен насрещен вятър направи понататъчното придвижване почти невъзможно. Останал без сили от многочасовото гребане в тъмнината, Петър заспа дълбокия сън на изнемогващ човек. Андрей и Яков го пренесоха на кърмата и го сложиха да спи на меката седалка. Докато останалите апостоли се бореха с вятъра, на Петър му си присъни сън, на него му се привидя, че Исус се приближава към него, стъпвайки по водата. Когато на Петър му се стори, че учителят се е изравнил с лодката, той извика: «Спаси ни, учителю, спаси ни!» И тези, които бяха на кърмата, го чуха да казва някои от тези думи. Нощното видение продължи и на Петър му се присъни, че чува думите на Исус: «Ободрете се, това съм аз, не се бойте!» За разтревожената душа на Петър това беше подобно на галаадски балсам.
Неговият неспокоен дух беше утешен. Затова, насън, той викна на учителя: Господи, ако това наистина си ти, накарай ме да стана и да тръгна с теб по водата. Но когато Петър тръгна по водата, бурните вълни го изплашиха и... Потъвайки под водата, той закрещя: Господи, спаси ме! И много от 12-те чуха как той извика тези думи. След това на Петър му си присъни, че Исус му идва на помощ и, протягайки му ръка, го хваща и му казва: О, маловерни, защо се усъмни? 1 Пет 2 4 3 1703,3. Последната част от неговия сън доведе до това, че Петър стана от седалката, на която спеше, и действително стъпи зад борда във водата. И той се събуди от сън, когато Андрей, Яков и Йоан, протягайки се, го измъкваха от морето. 1 Пет 2 4 4 1703,4. Петър никога не се усъмни в реалността на тази случай. Той искрено вярваше, че Исус е идвал при него в тази нощ. На него не му се отдаде напълно да убеди в това Йоан Марк, именно за това Марк изпусна част от този епизод в своя разказ. Лекарят Лука, който внимателно изследваше подобни неща, стигна до извода, че в този случай става дума за видение на Петър, и за това се отказа да го включи в своето повествование. 5. Завръщането във Витсаида. 1 Пет 2 Пет 1 1703,5. В четвъртък сутринта преди съмването хвърлиха котва редом с дума на Заведей и спаха приблизително до обед. Андрей стана пръв и, отивайки на разходка до езерото, види Исус седнал на камъка до водата заедно с техния юноша-помощник. Макар че мнозина от тълпата, както и младите евангелисти, прекараха цялата нощ и значителна част от следващия ден в търсене на Исус в източните планини, скоро след полунощ той, заедно с юношата Марк, тръгна. Назад и заобикаляйки езерото и прехвърляйки се през реката, се върна във Витсаида. 1 Пет 2 Пет 2 1704,1. От 5000 нахранени по чудодеен начин хора, които като напълниха своите стомаси, но останали с празни сърца, поискаха да провъзгласят Исус за цар, само около 500 човека продължиха да го следват. Но още преди те да разберат за неговото завръщане във Витсаида, Исус помоли Андрей да събере 12-те апостоли и техните съратници, включително жените, казвайки: искам да поговоря с тях. И когато всички се бяха събрали, Исус каза: 1 Пет 2 Пет 3 1704,2. До кога ще трябва да ви търпя? Нима на всички вас трудно ви се отдава духовното разбиране и не ви стига живата вяра? Всички тези месеци ви учих на истините за царството, но не духовните ценности ви владеят, а материалните подбуди. Нима не сте чели в писанията за това, как Мойсей е призовавал невярващите деца на Израил, казвайки им: не се бойте, чакайте и гледайте как Господ ще ви спаси. Каза певецът: бъди търпелив, чакай помощта на Господа и имай кураж. Той ще укрепи твоето сърце. Обърни своите страдания към Господа и Той ще те подкрепи. Винаги му се доверявай, изливай му своето сърце, защото Бог е твоето убежище. Живеещият в обителта на Всевишния, в сянката на Всемогъщия стои. По-добре е да се доверяваш на Господа, отколкото да се надяваш на князете човешки. 1 Пет 2 Пет 4 1704,3. Та нима вие не виждате сега, че вълшебствата и материалните чудеса няма да доведат нови души в духовното царство? Ние нахранихме тълпата, но това не ги накара да пожелаят хляба на живота или да зажадуват водата на духовната праведност. Отолявайки своя глад, не встъпване в небесното царство започнаха да търсят те, а възможността да направят си на човешки цар, както короноват царете в този свят, само за да могат да продължават да ядат хляб, без необходимостта да се трудят за това. И всичко това, в което много от вас взеха по голямо или по малко участие, в никаква степен не спомага за разкриването на Небесния Отец или за претворяването на Неговото царство на земята. Нима са малко нашите врагове сред религиозните вождове на тази земя, за да настройваме против себе си и гражданските управители. Аз моля Отеца да помаже очите ви, за да видите, и да отвори ушите ви, за да чуете и да се изпълните с вяра в Евангелието, на което ви научих. 1 Пет 2 Пет 5 1704,4. Исус обяви, че желая да се отдели за няколко дни за отдих със своите апостоли, преди да са се приготвили да отидат в Йерусалим за празнуване на Пъската, и той забрани на когото и да е от учениците или от народа да го следва. Така те се отправиха с лодка в Генисарет, за да могат за 2-3 дни да си починат и да се наспят. Исус се готвеше за огромна криза в своя земен живот и затова прекарваше много време в общуване със своя небесен Отец. 1 Пет 2 Пет 6 1704,5. Веста за насищането на 5000 и опита да направят Исус цар привлякоха широко внимание и пробудиха опасения както сред религиозните водачи, така и сред гражданските управители по цяла Галилея и Юдея.
Макар че това велико чудо никак не спомагаше за укрепване на Евангелието за царството в душите на материално настроените колебливи вярващи, то действително помагаше да се сложи край на онези тенденции в непосредственото. Семейство на Исус от апостолите и най-близките ученици, които бяха свързани с стремежа към чудеса и желанието да придобият цар. Този ефектен епизод сложи край на ранния период на обучение, подготовка и целителство и с това разчисти пътя за настъпването на последната година, годината на възвестяването на по-високите и духовни страни на новото Евангелие за царството, божествено синовство, духовна свобода и вечно спасение. 6. В Генисарет. 1.5.2.6.1.1705.1 По време на почивката в дома на един богат вярващ в Генисарет всеки ден след обяд Исус провеждаше с 12-те беседи, преминаващи в непринудена обстановка. Посланиците на царството бяха група сериозни, спокойни и лишени от илюзии хора. Но и след всичко станало, както показаха последващите събития, тези 12 души не се освободиха изцяло от своите вродени и отдавна хранени надежди за идването на юдейския месия. Събитията от няколкото предшестващи седмици се развиха твърде бързо за тези удивени рибари, за да могат те да осъзнаят тяхното значение. На мъжете и жените им е необходимо време за радикални и съществени изменения на основните вкоренили се представи, засягащи общественото поведение, философските възгледи и религиозните убеждения. 1.5.2.6.2.1705.2 Докато Исус и 12-те си почиваха в Генисарет. Тълпата се разпръсна, някои се разотидоха по домовете си, други тръгнаха към Йерусалим за Пасхата. За непълен месец броя на възторжените открити последователи на Исус само в Галилея спадна от 50 и повече хиляди до по-малко от 500 души. Исус искаше неговите апостоли да познаят изменчивия характер на общественото признание, за да могат в бъдеще, когато на него му се наложи да ги остави сами за продължаване делото на царството, те да не се изкушават от подобни прояви на бързопреходната религиозна истерия. Но това му се отдаде само отчасти. 1.5.2.6.3.1705.3 На втората вечер от тяхното пребиваване в Генисарет учителят отново разказа на апостолите притчата за сеяча и добави: Ето, виждате ли, деца мои, призоваването на човешките чувства е ефимерно и води само до разочарования, призоваването само на единия интелект е занятие толкова празно и безплодно. Само призовавайки към духа, живеещ в разума на човека, вие можете да се надявате да постигнете стабилен успех в постигането на удивителни преобразувания на човешкия характер, които веднага се проявяват като обилна реколта от истински духовни плодове в ежедневния живот на всички, които така се освобождават от мрака на съмненията чрез раждане на духа в светлината на вярата, Царството Небесно.